Привет на всички, здравейте отново, скъпи приятели, драги зрители и слушатели, радио мечтатели, отново с нас. Огрекаст в пълния ни блясък, епизод номер 38 на скромният ни подкаст. Здравей, Ники. Здравей, здравей, другарио. Много се радвам аз, че се завърнах в бащината обител и този епизод номер 38, драги слушатели, радио мечтатели, ще си говорим за някакви интересни темички. Нещо, което се случи в миналата седмица. Това е новата безплатна игра от Epic Store и други. GOG Galaxy 2.0 е в Open Beta. Riot Forge започват да използват работа чужди девелопери да си развиват техната марка, което е много хитро, ще ви разкажем за него. WoW Classic влезе в нова фаза и най-после ще се опразнат полетата, горящите полета и Searing Gorge от гадните хорди и накрая си говорим за The Game Awards. Случи се в четвъртък срещу петък българско време и бяха, ако самите, нали, аворди може да са кой знае какво. Говорим това после. После ще той имаше много обявления, които беха много интересни, предстоящи за следващата година. И с това обявявам началото на този подкаст. Притесних си, викам край. Припадна. И като го викнах само заради звънеца и то са не бие звънеца, край. Камбаната там право ще бие стоя. Камбаната, да. Ами време е то, колко станахме на по 30 години някъде. Време е за тия работи, айчето. Едно време, като са били неандерталците, на нашите години са били дедовци вече и айде, рип, кой откъде е? Не е лъжа това, не е лъжа. Така, какво става да ги оставим неандерталците, дай да се върнем към нашия подкаст, който е горе-долу, може би малко над неандерталско ниво, не съм много сигурен, но се надявам да е така. И разбира се, първата тема в него, която е безплатните игри. Тази седмица от Epic Store, разбира се, нашия толкова гига-мега любим Epic Store, направо не знам как ще живея без него, ни изненадаха. Ще си кажете, приятели, ама как така, защо ни изненадаха? Защото така направиха ни един приятен скам. Бяха обявили миналата седмица, знаете, че всяка седмица като пуснат безплатната игра или безплатните игри и показват какви ще бъдат игрите за следващата седмица. Миналата седмица те бяха показали само единствено The Escapist, която е първата игра, която те ни дават като безплатна тази седмица. Но същевременно с това пуснаха и The Wolf Among Us като втора игра. Малко е така, фуп! Вземете тук втора игра без да го очаквате. И аз бъдам такъв, watch out, we got a badass over here! Дай да почнем по ред. Escapist. Каква е историята на тази игра? Отново влизате в затвора това. Описателният текст към самата игра в Epic Store ми напомня малко на Trailer Park Boys. Oh, you've landed yourself in prison again. Съм такъв, омага. Рики, Джулиан, Бъбълс, какво направихте пак по дяволите? Ами, края на сезона затвора... не е какво направиха. Това е положение. Да. Okay. Влизате в затвора и трябва да избягате. Да си инженернете бягството от затвора, като как ще го направите в общи линии, зависи само от вас. Имате различни опции, може да стартирате бунт, да има рито, да си изкопавате тунел, да бутнете стените, да се дигизирате като гард или разни други вариации, всичко зависи от вас. Ти, приятели, пробвал ли си тази игра? Аз не съм играл, но съм гледал пичове, дето я играят на стрим и тя е нали, на доста нива самата игра. Сега от една страна първо избягвате от, нали, затвора, после обаче започват някакви съвсем разнообразни нива, като примерно да ограбите влак или нещо такова. И всичките тия, нали, са свързани с някакъв вид
тайминг, някакъв вид пъзел и е доста кют игричката и ми изглежда приятна за джиткане. Какво да ти кажа да повече? Но интересна игра е. Минималистичен аз е малко геймплей, ама това си е нормално за такъв тип, нали, 2D пъзел игра. Аз като видях, че ще я пуска тази игра безплатна и малко така бях хайпнат, защото ми изглеждаше интересно. Не съм гледал неща за играта, не съм я играл, но самото описание, което има в страницата на играта и клипчето, което бяха пуснали, както ти каза, пиксел арт, минималистична игра изглежда. И викам, това може би ще е готино, това трябва да го пробвам. Така че, приятели, ако и вие сте на това мнение, че трябва да пробвате, сега е момент. Влезнете в Epic Store, вземете си я, пробвайте я. Втората игра, която от Epic Store ни предлагат като безплатна тази седмица, е една игра, която е доста популярна, игра, за която много се говори, игра, за която ще говорим и малко по-напред в подкаста ни. Останете с нас, за да разберете по какъв повод. Именно The Wolf Among Us. Това е игра на Telltale Games, които, както знаете, те са известни с Batman поредиците си, с това там зомбите, какво беше? Walking Dead. Walking Dead. Dead Walking, The Walking Dead. Мерси, Диди. Мерси, Диди. Ей, добре, че гледай как си имаме тук веднага една антикопея да се включи. Имаме си комерциален човек. Какво? Имаме си комерциален човек, дето знае тия нещата от комерса, сеща. Walking Dead е комерс. Както го кажеш? Абе, точно за Walking Dead, аре да не подфащаме темата, че мога да получа един стол в главата отзади след малко. Те са създатели на един тон различни такива. Да, но интерактивни преживявания, да ги наречем, в абсолютно всеки аспект на преживяванията, които мога да си представите. Avengers, World of the Rings, не знам си какво си, Walking Dead, The Wolf Among Us, разбираш ли? Листа е примерно 40 игри, е така, с различни видове IP-та, различни сюжети и така нататък. Добре се запознат, ние ви казахме преди известно време за краха на Telltale Games и за така не особено приятното състояние, в което се намират, именно на фалит почти. И сега ето, положението беше савижнато от по един или друг начин, така че няма. Значи, схемата е, че те са, да, те бяха откупени и сега в момента под ново ръководство се разработват игрите. Явно ще се фокусират на някои от нали, по силните им и неразработени IP-та. The Wolf Among Us специално, мисля, че те лично тяхно IP, което те си така измислили. Мисля и аз, да. И но играта е много популярна по принцип, много харесвана и със сигурност изиграв се. Не съм играл, защото аз това ще я да кажа, че по принцип не съм фен поне на хартия. Не съм ги пробвал този тип игри, които са по-скоро като игри-филми, които просто съпреживяваш историята, не са толкова фокусирани на самия геймплей като такъв. Mm-hmm. Затова не съм играл тези игри, но хората, които са ги пробвали, казват, че са много атмосферични и много завладяващи. Определено игри, които си струват. Било то техните Батмани, било то дори Walking Dead серията им. Но определено за The Wolf Among Us съм чувал само единствено позитиви. Mm-hmm. Не съм, откровено казвам, не съм чувал лоши мнения от хора, които са опитвали тази игра. Така че предвид последните събития, които се случиха около това IP, ще го дискутираме пак това малко по-нататък. Mm-hmm. Като видях, че са пуснали тази игра безплатно, аз викам, аре, добре, хубаво, сега ще й дам шанс. Може би е време да пробвам аз тази игра. Може да я изиграете че с Диди даже заедно. Това би било. Предполагам, че да, ще си изкефи на това нещо, но въпросът е, че играта е наистина много добре приета. Не съм сигурен за критиците, но от аудиторията на играта, пак това, което аз съм чул, това, което е достигнало до мен, играта наистина е стойностна, така че препоръчвам на всеки да пробва най-малкото.
Cool. Каквото мисля да направя и аз в случая. Very good. Та, толкова за безплатните игри тази седмица. А тая... Коя тая? Тая от GOG Westland 2. Е, тя свърши вратленце. Пичове, изпуснахте офертата. Ама... В Discord сервера изподелям от време такива неща. Тя може би е още активна, но по времето, по което ще релизнаме вече подкаста, със сигурност няма да... Много тъжно. Нищо. Няма да мога да се клеим. Чакай само да... Дълверката не можахме да ви доставим на максимално ниво. Не, дори в момента на записване на този подкаст вече не е достъпна. Кинжал в сърцето, пичове, направо. Еми, ужас. Баце, така, кой да влиза в Discord сервера, гори. Гори. Така, добре, дори продължаваме със следващата ни тема, която е... GOG Galaxy 2! Точка 0! Точка 0! GOG Galaxy 2, брато, пичове! Колко още обращения мога да накажа след брато, пичове и така, татка, за да започна тази тема. Обаче, айде да не почваме, защото... Айде да не почваме! Да, няма да ни стигне подкаста. Това е платформата, водещата платформа в удоволствието и удобството на модерния геймър с няколко платформи. Така. Чакай, само искам да вметна, че тук, щом си изкарах хакъла, направо сърцето ми падна в петите, викам, не съм стартирал записа. Но стартирал ли си го? Спокойно, поне така изглежда. Движи се. Движи ли се, има ли запис? Да. О, на коя минута си? На коя минута си? На 11.40. Ох, слава богу, ясен. Кажи за моята любима платформа. Кажи. Любимата ти платформа вече се намира в Open Beta. Това значи, че е достъпна за широката публика. Няма нужда да се да плавате като нас клетниците и да чакате имейли по нощите и да се надявате в някоя, нали, милосърдието на Бога, нали, да ви прати линк за затворената бета. Сега просто може да отидете и да си я вземете от GOG Galaxy, как се казва, това е техния шано сайта. Точно така, GOGGalaxy.com. GOGGalaxy.com. Тоест, не GOG Galaxy, ами GO Galaxy. Добре, то е GOG.com, / Galaxy. Е, там ще ходите и си дърпате платформата. Какво? Я пак? То е gog.com/galaxy. Там е лендинг страницата, от дето си дърпате нали, новата платформа. Такава е схемата. В смисъл, то просто такава е, такъв е линка за страницата. Голямо важно. Не? Ама чакай сега да видя дали другия е такова, защото и другия трябва да... Ама и другия работи. Значи, може на gog.galaxy... gog.com/galaxy или на go-galaxy, все едно gog-alaxy.com. И двата линка работят, ще ви заведат на едно и също нещо. Ако не забравим, ще цъкнем и ние, разбира се, едно линкче в описанието, обаче е доста вероятно да забравим. Mm-hmm. Така че отидете, свалете си този лаунчер и просто се капете. Да. Капете се в неговото glory и това, което неговата красота и неговите функции. Обичам го това лаунчер. It's very nice. It's very pretty. А когато нямам какво да играя, си пускам GOG Galaxy-то и веднага разбирам какво ще играя. Защото дава ми идеи. Аз си пускам GOG Galaxy-то, гледам 400 и нещо игри и съм такъв няма какво да играя. Нареди си ги по жанр, приятел. Пожар си ги нареди и след това по рейтинг и така. По картинки, бе. Еми то не мога да ги... Да, ама няма да нисходящ примерно списък по картинки. Не става. Разбираш? Няма значение, аз си ги гледам като красота. Така седа и се възхищавам и си викам, гледай колко е красив този лаунчер, Много яко. Добре, хубаво. GOG Galaxy, толкова драги слушатели. Отидете си го вземете. Няма други новости, за които да говорим по самата платформа. Просто вече е в Open Beta и е достъпна за всички, така че заповядайте. Та така. Следващата тема в нашия скромен подкаст е Riot. Следващата тема ти я оставям специално на тебе. Добре. Много ти благодаря за тази невероятна възможност, която ми предоставяш. Темата се отнася за Riot Games и тяхната нова система, която се казва Forge. Forge-а,
представлява нещо много интересно, което Riot са решили да направят, което единствената друга компания, която знам със сигурност, че го прави това нещо и то много сериозно, е чай само да съм сигурен, че не говоря глупости. Мисля, че Wizards of the Coast беше собственик на Warhammer 40 000 и на Warhammer като цяло това. Кой е собственик на Warhammer? Ами в общем Warhammer... Малко ме закопава, ама мисля, че са те, ама не съм сигурен. What? Не, май не са... Бате, май не са на Wizards of the Coast. Все едно не съм играл с това, бе. С фигурките. Стига, бе, човек. Да, бе, кои са тия тапанари, които го... Games Workshop. Games Workshop, ето. Да, бе, сигурен бех, че не са Wizards of the Coast. Та... Warhammer 40 000 по принцип е... Едно от тия IP-та, които в общи линии дават почти на всеки да им прави игри по IP-то и съм много щастлив и доволен това, защото до време на време има по някоя друга хубава игра. Сега това нещо ще правят и Riot Games, обаче предполагам, че при тях ревю процес ще е много по-сериозен и ще бъдат много по-инволвенти китайците, бат. В разработката на игрите, като на този етап имаме поне две потвърдени игри, които ще бъдат създадени от външни студия. И едната се казва Convergence, което представлява... Все още няма геймплей видео, но най-вероятно ще представлява 2D платформер с герой от League of Legends Echo, който се развива естествено в света на Runeterra. Така се казва, нали, света на League of Legends, там дето се случва. И другото беше Ruin King нещо си. Ruin King точно това, така. Това, което трябва да споменем е, че тези игри ще бъдат фокусирани над синглплеера в вселената на League of Legends. Sure. Те няма... Моля? Sure, да, точно така. Те няма да бъдат от така както до сега сме свикнали игрите на Riot да бъдат мултиплеер. Те ще бъдат с друга насоченост, като идеята им е да разширят просто вселената и да предоставят различна гледна точка на събитията, които ние сме свикнали да виждаме в League of Legends. Това е едно... Интересното, което трябва да споменем е за това, защото пичовете по принцип биха били заинтересовани, че това е... много сериозен win за Riot Games, защото ако забележите по какъв начин те си правят маркетинга на техните продукти, всъщност продукта на Riot Games не е League of Legends, продукта на който те продават са скиновете вътре в играта. Така че начинът по който реално те си маркетират нещата е като в последно време особено правят някакво мега бясното видео, човек, което бива гледано от 250 милиона човека, примерно, като това K-pop видеото, KDA, песничката, дето е. Хората се зарибяват такива, гледат видеото, яки скинове, това, онова, и после отварят портфелите здраво. И целта в случая е от още едно такова място, те да могат да привлекат хора към тяхната главна игра, която е League of Legends, нали, за да могат да продават скинчета там. Тия синглплеер игри, дали има... Почти няма значение за Riot Games колко пари изкарват. Почти няма никакво значение за Riot Games колко пари изкарват, защото от League of Legends ще изкарват десетки, стотици, хиляди пъти повече. Целта е просто хората се зарибат в IP-то и да се зарибат в вселената и да пробват League of Legends. И веднъж пробват ли го. Директно под... Веднъж пробват ли го, нищо не става. Директно под моста, бате, с две спринцовки и това е. И се почва. Мога да те погледна и тебе, мога да се погледна и себе си. Хората, които имаме по няколко хиляди часа в Dota 2, брато. И двамата играме безплатна игра, нали така? Нали така?
Факт, значи, не е League of Legends. Ама безплатна ли е играта, кажи? Безплатна ли е? Не. Значи... Това е най-големия скам. Тихо са. Никога значи... не вярвайте на безплатни игри, приятели. Тихо са. Значи толкова, това е положението. Тоест, не е безплатни игра. Игри, не игри, които нали, са, струват нещо и в някакъв даден момент са безплатни в този момент. Сега, примерно, от днеска до след 3 дни тази игра е безплатна. Такива игри, окей, те могат да бъдат приети като безплатни, защото в общия случай това са синглплеер игри, които нямат микротранзакции в тях или макротранзакции. Mm-hmm. В случая на безплатните безплатни игри, като League of Legends и Dota и така нататък, това е скам. Yes. Бягайте далече, тия игри не са безплатни. Не знам защо някой би ги нарекал безплатни игри при положение, че те не са безплатни. Да. Идеята е така, че те се опитат да намерят нови пазари, така да го наречем, да се разпространят сред геймерите, като си промотират тяхната вселена Riot Games и се опитат да вкарат хора не само в League of Legends играта. Имам и сега те нали, почват да правят и някакви нови игри. И факт е, че... Да, те почват на конвейер, стават Electronic Arts вече. Абсолютно, абсолютно. Направо Activision в интерес на истината. И схемата е така, че те не са избрали някакви случайни да им правят игрите. Защото единия девелопър, дето им прави тази игра Rune King, а League of Legends Story, е Airship Syndicate, чийто CEO е Джо Мадурейра, който е топ пич, дето рисува играта Battle Chasers и други комикси и други такива раути, и това е един тип, дето знае как да направи брутална изгледаща игра. Определено съм значи, хайпнат за това нещо. Аз определено не съм хайпнат за тия неща, които предстои да излезат от Riot и от компаниите, които ще работят за тях. Само единствено поради факта, че аз не ги харесвам. Мисъл, няма друга основателна причина човек да не е хайпнат за продуктите, които предстои да бъдат пуснати от тях и продукти, които предстои да бъдат пуснати в техните вселени. Защото те най-вероятно ще има какво да предложат. Ще имат някакво качество в себе си, което да си струва. Но така аз за себе си имам някакви резерви и някакви предубеждения. Това обаче по никакъв начин не е пречи да се възхищавам на Riot и на това колко хитри са китайците и как знаят по какъв начин да изтискат последните стотинки от децата, които са фенове на техните заглавия, да ги накарат да откраднат картите на родителите си, да продължат да си купуват скинчета, да продължат да си купуват различни там руни, имуни, не знам си какви други неща има под формата на микро и макро транзакции в техните игри. Okay. И успяват да направят атрактивни техните вселени. Както ти каза, те имат видеоклипове, те имат синематици, вече почнаха да пускат друг тип игри, сега ще почнат да правят синглплеер игри. Всичко само и единствено с цел промоция и ангажиране на нови хора в техните IP-та. Така че те да могат да си завъртат вселената по един или друг начин, да направят все по- и по-атрактивна и да почнат да правят все повече и повече пари от това. Скоро мога да очакваме, аз даже не знам, то може и да има, просто не съм запознат за това нещо. Но ако има, моля да ме извините, но ако няма, ще си... Така твърда, че скоро можем да почнем да очакваме книги на тема Riot. Както Blizzard имат книги за техните герои, за тяхната вселена, тяхната история. Така мога да видим и книга за супер ангажиращата история на League of Legends, която е, имаме тук една база, имаме от друга страна една база и пускаме 5 рандом човека да се бият, за да бутнат базата на другия. Не знам дали, не знам пичове, дали сте запознати с лора на Dota. Ма той е абсурден. Има буквално някакви хора. Това е игра, която няма никаква история в нея, разбира се, защото е някакъв мод за Warcraft, който е тръгнал. Някакви хора са направили някакви, откраднали са в кавички някакви герои от Warcraft и са казали, тия герои ги слагаме тука
ще имат еди какви си умения и почва да се бият, нали, за да е интересно. Станало е интересно, хората си изкефили в някакъв дан момент, някой е казал: о, ма ние трябва да измислим история. По принцип това е невъзможно сега да измислим история за тия работи, ама няма проблеми. Дай ще напишем по 5 изречения за всеки един от героите и хоп, вече имаме история. Всичко започва нататък... колива, братле, в гората. Да, почнали се да развиват някакви неща, които те са абсурдни. В League of Legends ситуацията е малко по-различна, една идея по-различна, защото те това, което имаха свободата да направят, е да си развият изцяло нова вселена. Те не бяха ангажирани по никакъв начин с Warcraft-а. Те имаха правото и свободата да сложат какъвто искат бекграунд на техните герои. Те почнаха да го правят това. Той герой е такъв, он е герой е такъв, има такива раси, има такива фракции, не знам си какво си, не знам си що си. И в крайна сметка ето виждате резултата. Пускат синглплеер игри, пускат видеоклипове. Честно ви казвам, наистина очаквам го. Това за мен не е нещо, което дали ще стане. Очаквам те да почнат да пускат различни тип книги, комикси. Вътрешно съм напълно уверен, че някой ден ще видим и League of Legends филм, така както имаше такъв за Warcraft. Но... Абсолютно, абсолютно. Малко се ядосам на... Какво малко? Супер много се ядосам на Valve, защото това е компания с, образно казано, неограничен ресурс, която имаше шанс да прави всички тия неща, които в момента League of Legends ги правят. Те имаха шанса да ги направят също или имаха шанса да ги направят преди това. Първо, защото те имат екип, който вече има опит с друг тип заглавия. Второ, те могат да си позволят да наемат абсолютно, както и Riot, нали? Но те могат да си позволят да наемат абсолютно който си искат, за да им направи даден тип игра, която, да речем, те самите не могат да направят, защото нямат опит в това нещо. Могат да си позволят банди, които да им правят клипове, могат да си позволят писатели, които да им пишат книги, могат да си позволят писатели, които аджаба да измислят някаква адекватна история на тая игра, ако ще. Мисля, мога просто да видим разликата между две компании, които привидно правят едно и също. Игрите на двете компании са подобни като продукти, разбира се, не са еднакви, няма как да са. Подобни са като продукти, но подхода на едната е различен от подхода на другата и мога да видим къде се намира едната, къде се намира другата в момента. Те просто... Иначе курс за Riot. Да, да. Разбирам ти мисълта. Интересен факт е, че в самото начало на League of Legends, това е 2009 до 2010, 11, 13, 12, 13, някъде тия години аз тогава играх League of Legends. Да, това е началото, каза 7-8 години. Ама, еми бате, тя Dota излезе 2011. Dota 2 имам предвид. Dota 2 имам предвид, да. 2011, Моля? Нещо такова. 2011 беше пусната затворената бета, като беше тегаво и самото излизане на Dota беше някъде 2013, може би. Нали, в което вече... Да, играта още е бета, заради това го имаме, той е лав. Да, схемата да, е, че значи Riot в първите няколко години от това пускаха едно нещо като Summoner Newsletter, който имаше в самата игра. И то беше като епизодична история на това, какво се случва в играта, докато я играеш, чеш се. И е такива някакви интересни неща, които... Просто те още от това време си имат такъв world building ентусиазъм. Ми то това е начинът, човек. Рече, и... Така ангажираш хората. Те го спреха по едно време, защото хората не го чуят. Ама в интерес на истината, мен ми харесваше. Нали? Ама явно не е за всеки това нещо. Да, бе, обаче да виж какво правят. В смисъл... Продължават да го правят това нещо под различна форма. Експандват си вселената и ангажират хората с историите, които по един или друг начин те си измислили за техните герои и за това, което се случва в техния свят. Fair enough. Ти да запознат ли си с Джо Мадурейра? Знаеш ли за неговите неща? Абсолютно нямам никаква идея, кой е това Мадурко. Бате, то пичага е някакъв направо мега бесния артист, разбираш? Мега бесния артист. Той е нарисувал концепцията за тая мацката от Darksiders 3, главния герой. Той рисува комикси за DC, Wolverine,
щурки да, и аз така сега нататък. гугълнах. Пичагата Пича е някакъв, е пича е някакъв художник, дето бога. рисува. Рисува, така, така да го кажа, прилично, прилично. Прилично рисува, да. И пичагата, сега, схемата е, че той това нещо го влага в игри. Неговата история с игрите е малко и с комиксите също така по батъл честър, защото това си е негово нещо. Е някакво от сорта на днеска ми се рисува, утре не ми се рисува. Кога стане? Малко като Сатанасов бат с това, здраве му аз. Сатанасов, писна ми вече не, върто, почваш казвам се честно, защото аз имам първите 5 или 6, мисля, че 5 си зазнали, и даже и книгата на английски му купих, къде ги събира 5-те, аз ги имам вече на български, но го купих и на английски. Сатанасов, и няма повече история за Dragon Last, аз искам още история за Dragon Last. Направо пиши му, пиши му на Сатанасов да ти разкаже историята каква е и какво се случва, поне да не те тормози, докато чакаш да излезат комиксите, които най-вероятно няма да излезат. Мадурасов. Просто същата работа. Супер талантлив брато, обаче няма такова. Няма график. Не го мързи брато, ама няма график. Абе, мързи го бе. Да кажем. Мързеливостта е, е такова социална конструкция. Няма такова нещо. Сета. Там пичагата, това му е готиното и аз очаквам да видя от него някакви феноменални неща, брато. И феноменални изображения, начин по който до сега не сме виждали вселената на Riot Games. Другите игри също ще бъдат супер интересни, най-вероятно. И вероятно ще са в разнообразни жанрове. Ето това, примерно, Ruined King, което е на Джо Мадуриера, ще е някаква история такава, което ме навява на мисълта, че ще бъде нещо подобно на The Wolf Among Us, понеже ще бъде направено в този стори формат, разказвателен. Докато това, дето е конвърджен с Echo, ще е платформер, адвенчър, екшън, не знам си какво си, що си. Ще го видим това също, какво ще представлява. Те са в някакъв много начален етап. Чисто и просто имаме такива анонсменти на игрите с някакъв 30 секунди до 1 минута трейлър, който поставя началото, нали, на сетинга на играта и нищо повече. За самите стойности на игрите не мога да кажа нищо на този етап. Еми, то няма какво да дъвкаме тази тема. Да, повече да. Ще има трейлери, ще има информация, ще ги следиме тия неща, щем, не щем, ще разберем за тях и щете, не щете, скъпи приятели, и вие ще разберете за тях от нас, така че когато има повече неща, ще ви ги споделим. Кул! Иде така, нататък продължаваме с следващата ни тема, драги слушатели, мили приятели, Стояне, която е World много of Warcraft Classic. World of Warcraft. Да. И решението на Blizzard нали, отново да забързат малко прогреса, така да го наречем, в да, техния класически сървър. Като бях гледал разни видеа за начина, по който е прогресирало съдържанието по времето на ванила сървърите и начина, по който прогресира съдържанието по време на класик сървърите, и то това нещо е да в изключително много по-бързо в днешно време с абсолютна, и разумна цел. И тя е, че хората са различни спрямо у миналото и нивото на играта е много по-ниско в сравнение с уменията на играчите. Ако тогава играчите са били скръбове, сега са малко по как да го речем, обиграни, така се, по-опитни са, да. Така се, да, човек каже. Помна едно време как лайпвахме като ненормални в дънжените. И сега ги играя същите тия дънжени и съм такъв, бате, как може някой някога да лайпне на това нещо въобще? В смисъл, това е танкен спанк с затворни очи го минаваш, как се лайпва на това по дяволите? И после идва някой неадекватен хилър или някой неадекватен танк и си такъв, аха, да, сега разбирам как сме лайпвали едно време. Да, аз специално Molten Core, например, го гледам като
все едно минавам с негорина, врата, и отивам там за 2 часа и излизам след 12 боса и съм такъв. Окей. Okay. Смисъл. Изи капка. Помниш ли едно време историите за Molten Core, понеже ние с теб никога не сме били класик играчи сериозни. Така и двамата по-сериозно стъпихме в играта по времето на Burning Crusade, където нещата, както ги гледаме вече, бяха доста по-различни. Въпреки че и там беше до голяма степен Tanky and Spunk, поне самите рейдове бяха много по... Началните рейдове, айде така да го кажа, началните рейдове бяха доста по... трудни от това, което бяха, е Molten Core. Трудни бяха. Да, разнообразни. И то Molten Core сега, като гледам какво се случва и съм такъв... What the fuck? Целта на нашия разговор в момента е да ви кажем всъщност, че Blizzard вкараха с новия патч на 11-12 декември, нещо такова, батлграундите в класик сървърите. Двата батлграунда, които са налични на този етап, са Warsung Gulch, който е Capture the Flag тип 10-10 батлграунд, и Alterac Valley, което е райт на райт, 40-40 човека в огромна карта, чиято цел е да се биете както с противниковия отбор, така и с NPC-тата, които стоят и защитават противниковия отбор, така че е PvPvE типа на самия, какво значи това, player versus environment. И е много разнообразен, има много разнообразни аспекти самия Alterac Valley. Имаш ли идея дали е като старото AV или е модернизирано? Това, което... Какво значи това, приятели, само да вметна, старото AV нямаше механика, която да помагаше играта да свърши преди да убиеш боса. Целта беше да убиеш противниковия бос и Battleground да свършва само единствено тогава. Като беше често срещано батлграундите да продължават 2 до 3 дни, защото просто не успяваха хората да надлъжат противниците си и да убият техния бос. Вкараха в последствие нова механика, която вкара така наречените реинфорсменти, които спадаха всеки път, като убиеш противников играч, и всеки път, когато убиеш някои от мини босовете, пазачите на противникови отбор, също тия реинфорсмент изпадаха. Когато стигнат 0, батлграундът свършва, което значително намали времето за игра на Alterac Valley. Това съм абсолютно сигурен, че го няма в класика. Макар че не съм играл. Наистина много се надявам. Не съм играл на батлграундите за сега. Да, за момента с Ники сме малко пауза, може би до началото на новата година. Решихме да посвършим малко работа, защото прекалено много време ни отиваше в лола. Но ще се върнем съвсем скоро, така аз няма търпение да се постъпват в грандите. Схемата е така, че има разни други неприятности, свързани с батлграндите, които показват една друга черта на класик комьюнитито. Защото стана ясно, нали, в последно време, как тези хора, които в... нали, това усещане от класика, което беше в началото на левелинг процеса, което се... нали, което обхваща милосърдечност, хората си помагат, добри са един с друг, случвало ми се... Случвало ми се Undead Priest да ме mind контролне и да ми пусне Prayer of Fortitude и да ме набъфи, врато. Случвало ми се меч дойде да ме шипне, врато, и да ме хилне на макс, защото е пич. Обаче, както пуснаха хора и какво става с тия кръвожадни подстъпи, брат, попелета. Ело тук. Стана страшно. Така, показах, видя се, нали, на какво са способни действителност играчите, и сега с тия батлграунди беше наложително да бъдат пуснати възможно най-скоро, защото голяма част от потребителите на World of Warcraft Classic започнаха да масово да напускат като великото преселение на народите.
А Чингис Хан е хордата. Защото... Беше невъзможно да се левелва, ако си Алианс. Абсолютно. Имам чувство, че в момента Алианс частта на класика е едно 20% от това, което беше преди да бъде пуснат Хонера. И макар, че все още има хора, нали, които си играят и от двете фракции, факта е, че на някои сървъри хората буквално си играе ПВЕ. Няма... Знаеш кое е забавно? Сега чакането за Battleground на хордата. Много забавно. Не е много забавно. Еми, няма значение. Факта е, че беше наложено това да бъде пуснато по-скоро, защото трябваше някакси да се систематизира тоя Honor Camp, който се опитват да правят хората, и най-вероятно като част от Battleground ще правиш повече Honor, отколкото като правиш World PvP. Има смисъл и резон в това нещо. Това обаче в момента, нали, има други детайли и проблеми, които идват с него, свързани с това, че хората не са доволни от начина, по който са имплементирани Battlegroundите и най-вече Атерак Вали, защото това, което забелязвам в обществото световното, е мрънкането относно това как трябва да се играе Алтарак Вали. Стоян, ще разкажеш на хората малко повече какво представлява Алтарак Вали като Battleground, самото нещо, значи, каква е целта му. Алтарак Вали има една карта, която е така по-дълга, отколкото широка, ако мога да се израза по този начин, като в нея има два мини-боса, един за Алианса, един за Хордата, и два основни боса. Като ако се убие някой от основните, един от двата основни боса, съответно отбора, който го е убил, печели. Освен това, хордите имат едни кули, които са като защитни кули, да ги наречем, които могат да бъдат запалвани. Алиансите имат бункери, които по същия начин, когато всички единици вътре в тях бъдат убити, има едно флагче, което може да бъде кепчернато, и по този начин те биват запалвани и наклонен черта унищожени също така. Отделно от това, понеже картата е доста голяма, има няколко грейвярда, няколко места, на които може да се респаунвате. Като всеки един от тия грейвярди може да бъде кепчернат от противниковия отбор, което да даде възможност на тях да се респаунват на него, а вие да трябва да се дръпнете по-нагоре в близост до боса. Като, защо това е важно? Защото колкото повече един от отборите натиска противниковия отбор и кепчърва сгради, и кепчърва грейвярди, толкова повече други отбор бива изтласкан нагоре в посока техният бос, което им дава възможност по-лесно да го защитават. Така те имат възможност да се регрупират по-лесно, от своя страна да изтласкат противниците наобратно, те да кепчърнат някаква част от картата, при което този процес да стане едно безкрайно гонене напред-назад. Едните натискат, после другите натискат. Едните натискат, после другите натискат. И това на много хора им е неприятно, за други хора пък е доста забавно първите 2-3 месеца, докато го правите. И после може би става малко скучно, но пък затова мога да разнообразявате и с другите батлграунди. Не е задължително само Алтарак Вали да играете. Това, което като допълнителни, нали, детайли за Алтарак Вали е нужно да знаете, че то е, да кажем, на освен батлграунд, е и като нормална зона за в кавички левелване. Защото в Алтарак Вали има огромен набор от неутрални NPC-та, които се включват в битката по една или друга, по едно или друго направление, защото като се биете с неутрални NPC-та на практика, правите вашата войска от NPC-та по-здрава. Има мини, има разни други
бистове, които ме убиете там и да събирате от тях разни нали, quest item, които да връщате в Атарагвай. Знаеш ли, че има някакъв никога не съм бос? Го правил това аз. Да, по време, по което е било релевант. Защото това нещо беше, е било релевант едно време на ванилата и след това никой не се е занимавал с тия неща, защото вече имаше reinforcement и всеки просто си гонеше обжектива да спечели БГ-то и това е. То идеята на тия, понеже всички сме чували, нали, тия легендарни истории за Алтарак Вали, който продължава примерно 3 дена. Което е нелепо, защото има функции, има, нали, инструменти в Battlegrounds, които ви позволяват да един вид да наемете райд бос, който се бие на ваша страна и да атакува противниковата база. И вие като райд, като си добавите един райд бос с вас, в общи линии имате много голям шанс да стигнете до противниковия бос и да го биете. Така че има начини, по които може да се щупи този повратен момент, който Стоян обясни преди 5 минути, свързан с това как те натискат, после вие ги връщате, защото ви е по-лесно да защитавате и така нататък. И по принцип това са интересни механики. И са точно тия механики, които явно хората не харесват много в момента, защото главният проблем на Атарак Вали, който виждам от хората, е, че единствената стратегия, която би трябвало да бъде viable и начинът, по който хората предполагат, че е най-ефективно да си играе Атарак Вали, за да се спечели, е двата взвода, един алиански, другия хордски, да се разминат по средата, да отидат директно да бият първия бос и директно после да ходят да бият последния бос. А възможно най-бързо, колкото се може по-скоро. Ако не си с райда, с главния райд, 5 човека от 40 могат да решат, че ти не си ползотворен за тяхната цел и стратегия и да стартират вод, за да те кикнат. И като волтнат 5 човек, въобще ли те кикват от райда. И се добавя, нали, нов човек, който хипотетично би бил наред с тази стратегия. Хората си го играят по този начин. Все едно играят една четвърт от Battlegrounds. Това им е решението. То това е... дори не е и една четвърт. Да, може би дори не е и една четвърт от Battlegrounds. Обаче, реално това е начинът, по който действително може да спечелиш най-бързо, но определено може и да не е начинът, по който може да спечелиш със сигурност. Защото когато двете, нали, двата райда просто по един или друг начин ръшват към последния бос, то единственото нещо, което е на пътя им, са NPC-та. И това става въпрос, кой има повече DPS в крайна сметка, за да направи по-бързо демидж и да отиде да бие последния бос. Няма PvP, няма ресурси, които да се взимат, за да се добавят към играта. Просто е малко скучно, досадно и не особено приятно за игра. Това не разбирам защо някой би го играл така. Това е безумие. Еми, де знам, Алтарак Вали, знаеш кое е най... Знаеш кое е най-якото на Атарак Вали, брат? Кое? Това се случваше преди, като имаше reinforcement, защото никой не му дремеше чак толкова много, нали, за това да отиде да убие боса и така нататък. Събирате се 40 на 40 по средата и се почваме лето. Е, това е най-големата лудница. Дай му! На заледеното езеро. Да. Много, е, там баце... Много хора са умерите. Това е най-забавното било. Не мога да... Другото, което беше готиното, е, събирате се 3-4 рога или там някакви стелт гайове, някакви друиди или нещо, и седите при вашия бос, и момента, в който почна да се събират лошите около боса ви, защото той е, нали, в една стаичка, събирате се там и почвате да ги атакувате, така че
да хванат агрото и боса да тръгне да ги атакува, при което той отива ланшотва някакви хора, забавя ги, те тръгват да се регрупират, пък боса излиза от залата, ресетва се и така нататък и така нататък. Беше скандално. И другото готино, седиш си в стелт, някъде скрит във ъгъла, дебнеш, те започват да бият боса, всичко си върви нормално и отиваш и пребиваш танка. При което всички там лайпват, боса пак се ресетва, започва се от начало. Абе, беше скандално, в смисъл... Има... Добрите стари времена. Да, има забавни аспекти от Рагвали, начини по които може да се забавляваш. И определено това да отидеш от единия край на карта до другия край на карта, което е просто един, както нали, вече стана ясно, един мини бос и един голям бос, до които се возиш на кончето, вратле, за да стигнеш до тях. И толкова. Това е всичко, което е батлграунда в момента и хората не са много щастливи от това направление. И така, Ларсен Гърчес пък си е Ларсен Гърчес, какво да ви говорим за него, най-обикновеното нещо. И един от най-забавните батлграунди в интерес на истината. Аз ако трябва да съм честен, Алтарак Вали ми е топа на батлграундите като забава. Чисто като забава, говорики. Просто прекалено много, прекалено разнообразен е тоя батлграунд и едва ли не винаги има какво правиш. Мога да ходиш да, нали, освен ако всички не са се наговорили да те кикват, когато не си с райда, за да ходите да биете ПВЕ-то, което е безумно глупаво според мене. Но ако имаш тази свобода да ходиш и да си правиш каквото си искаш, просто е най-разнообразния батлграунд. Той, че докто, е разнообразен. Warzone Gulch е най-класическия. Да, мен е лично, нали, Неотерак ми е Рат и Бейсин ми харесва повече от това. Аба никога не ми е харесвал на мен особено. Warzone Gulch, но... Проблема с Рат и Бейсин е координацията. Изисква се много сериозна координация в отбора, за да се наговорите къде да отидете, какво да вземете, на кой да пречите, как да подходите, бла-бла-бла, смисъл знаеш как са нещата. Което с някакви рандом хора не винаги е постижимо и там е най-лесно играта да ти бъде много неприятна. Да, разбирам ти аргумент всъщност. Но самата концепция на Рат и Бейсин, където контролираш зони, де-факто, за да победиш в батлграунда, ми харесва повече, отколкото това да отидеш да кепчернеш флага. Те са различен е подходът, нали, към двата батлграунда. Да, те са коренно различни. Но това, нали, прави разликата за мен в начина по който, нали, трябва да се играят. Anyways, не знам какво повече да кажа за World of Warcraft. Няма стига толкова. Нещо. БГ-тата са пуснати, който цъка WoW Classic да ходи да поразцъка. Ние ще се присъединим скоро време и ще ходим да внесем малко баланс в силите, да ходим да поубием малко от хорбите. Да, надявам се да ни стигнете, ако не сте още 60 левел. Сега като има вече батлграунди, може и да имате някакъв шанс да стигнете 60 левел. Така че успех ви пожелаваме. Геройчета, ще ви чакаме в... Чакай, какво беше? Не от... Могрейн. Могрейн, точно така, от алайанската страна. Ние сме Дворф и Гном. Ще се радваме да се присъедините към нашия отбор. Та така, стигаме толкова на този World of Warcraft и да се насочиме към последната тема, която е доста обширна. Ние ще гледаме да я съкратиме максимално, а именно The Game Awards шоуто, което се проведе между четвъртък и петък българско време през нощта в... Някъде. Чакай сега, точно къде. Веднага трябва да разбера. Бате, какво значение? В Америка, разбира се, в Лос Анджелес. То е ясно, че е в Америка. Въпросът беше в кой град? В Лос Анджелес е това. Както е, в смисъл. Така, много интересно. Какво всъщност се случи на Game Awards? Защото те по принцип тия големи конвенции, които събират очите на геймерите и се маркетират много агресивно. Знаете, и в Twitch
имаше нали, инициатива дори от самите Twitch, това да бъде рестримвано на максимално голям скейл. Колкото повече хора го рестримат, толкова по-добре, нали? Да си правят контента, пичове. А ти гледа ли го между другото? Не, разбира се, че не го гледах. Предпочитах да си легна да спа и на сутринта да прочета един артикъл и да разбера какво се е случило. И така и направих. А ти гледа ли го? Чудно. Не, това, аз съм бойкот за това нещо. Аз съм нищо против, бе. Аз съм много анти това нещо. Аз съм гига-мега бойкот на тази простотия, която представлява Game Awards. Какво в The Game Awards не те привлича или те отблъсква? Кажи. Откровено казвам, абсолютно нищо не ме привлича в този скам. Това е като наградите Оскар, като Грами и така нататък. Някакви подбрани хора печелят някакви съмнителни награди, без да има някакъв супер конкретно outlined начин, по който тия награди се печелят и някакъв конкретен reasoning за това нещо да се случва. Все пак това не е някакво състезание, това е някаква субективна оценка, mm-hmm. която е дадена от някакъв екип от хора, които са незадължително непристрастни и незадължително обективни. В смисъл, могат да са, могат и да не са. Без съмнение, да. Пълна пародия и абсолютно ненужно нещо, което за мен е това. Малко е като българския конкурс Мис България, брато. Не го гледа, в смисъл, не го гледаш заради това, че това е истинско състезание, ами просто защото е забавно, братле, и да видиш какви са... Да, това е някакъв тип шоу, някакъв тип развлечение. Циганините, нали, в цялата схема. Аз, примерно, бях гига-мега изненадан от това, че някакви супер много награди са спечелени от... Диско Елизиум. Диско Елизиум, да, което... Ти чувал ли си Диско Елизиум преди? Да, в интерес на истината чувал съм за играта. Еби, аз не бях. Това е грешка от твоя страна. Ще ти кажа защо. Най-вероятно, просто не бях. Тя определено не е най-голямата игра, брато. Определено не е най-голямата игра. Определено е игра... Ема не, това е инди игра. Да, определено е една от игрите, които не получи достатъчно популярност. Обаче... Това е една от игрите, излезе тази година, които са най... как му ръка? Най-значими, имат най-голям... Най-голям... Не, друго е. Импакт върху. Друго иска да кажа. Най-добре са хванали тази формула, врато, за това какво трябва да бъде добра игра. Защото начинът, по който Disco Elysium работи, е, че той е един вид свят с изключително завладяваща история, в който твоите решения имат значение. Той е по-скоро един вид като interaction relationship, character building, нещо, което ти позволява... Да, RPG се нарича. Да, да. Извинявай. Просто ми излезе от главата. Прав си вече. RPG, нали? Обаче е толкова интересно направено, брато, защото вътре има ебахти системите, които определят начина, по който ти се развива играта, базирани на това как ти си изграждаш характера с неща, които имат значение. Решенията ти наистина ти повлияват на начина, по който ти се развива играта. Не е примерно от тия Team Park шитове, брато, дето каквото и да правиш, нали, до края на играта, едно и също се случва, нали, без значение какво си решил да направиш, какво си избрал. Чисто и просто ти си правиш, нали, слагаш си някакви статсове и така нататък. Та игра е коренно различна. Има и някакви интересни системи за това как се действат самите евенти в играта, които са базирани на това, на времето от деня. Ти имаш, нали, някакви планове по какъв начин да си свършиш работата и трябва да си го планираш това нещо спрямо времето от деня. И играта е толкова богата от наратив, история и character building, че изглежда е хванало окото не само и на критиците, но и на обикновените хора. И
и е била поставена в, така на пиедестал в Video Game Awards. Хубава играта. Не, може да има и други по-хубави игри. Обаче, нали, идеята е, че не е лоша играта. Хубава е. Аз ей сега и гледах трейлърчето, което са пуснали създателите. И смея да твърда, че тази игра наистина изглежда по един или друг начин впечатляващо. Въпреки, че лично на мене арт стила на играта не ми се нрави. Не ми... не е мой тип. Но не, играта не е грозна по никакъв начин. Личи си, че това е инди игра и същевременно не си личи, че е инди игра, защото изглежда наистина много богата. Поне от това, което показва във видеото, от това, което ти споменаваш, а и от тоновете награди, които взе. Това е играта с най-много награди тази година, 4 на брой. Аз лично бих я пробвал. Бих и дал шанс на тази игра. Въпросът е, че стават прекалено много игри. Ще дам един пример за неща от играта, които примерно как ти влияе на character building-а, и това може би ще зариби някои хора, ако са заинтригувани да пробват тази игра. Примерно, ти си, няма да разказвам историята, нали, обаче ти си Ченге, което си е забравило, няма спомени какво се е случило в последно време. И почваш да се ребилдваш, нали, като характер и като човек, историята на това нещо. И едно от тия трейтове, един вид, които може да си да придобиеш и да си представиш, че си, нали, като характер, е, че си супер, супер Ченге. Сеш се. И когато си супер Ченге, получаваш разни такива бъфове, които са, когато си в един вид като комбат, че получава, че си по... имаш повече комбат бонуси, така да му речем, защото се смяташ, че си направо агент 007. Влизаш вътре, правиш и макс пей на бата и ги оттепваш всичките. Обаче от друга страна, това ти повлиява на егото и се мислиш за мега... ти си мега бог, как може някой да те дисреспектва, нали? И примерно това те кара да играеш играта по един начин, защото ти се мислиш за мега бог, разбираш ли? И като ти кажа някой си прави пишки с тебе, ти не можеш примерно да го да му си смеш, нали? И да кажеш, аха, много смешно, да, следващия път ще се видим, аз си какво си мине, ти ще му опреш пистолет в челото, той ще му кажеш, ай, кажи го пак помяр. И в общи ли е такива неща, нали, които променят геймплея по този начин, и това е само един character trait на Super Ченгето. Има някакъв друг character trait, дето те прави комунист, брато. И почва да си такъв, копале Хитлер, нищо лошо не направи, защо така, нали, се развиха нещата в Втората световна война. Много ми е тъжно. Чай, бе, това не е комунизъм, който кажеш. Абе, се става, бе, идеята е, че да, не е комунизъм, но fair enough. Ама схемата е, че почваш да си мислиш на някакви неща такива и имаш от време на време някакви такива интрузив мисли, разбираш. И ти си ходиш в играта и понеже ти си такъв тип човек, почват да ти минават през главата такива мисли. Примерно, то не ми харесва шапката му, защото е синя, не е червена, а нас червеното знаме родини и такива работи. Сеш се, е такива работи ти минат, да, през главата, и толкова е интересно това нещо и flavorful, нали? Не знам как го кажа български, защото е разноцветно е. Разноцветно е, има много аспекти играта. Заради това е, нали, едно от по-добрите неща, които си излизали тази година. Но интересното е, че тия аргументи, които в момента мога ти ги изреда за това колко е хубава тази игра и как заслужава да спечели. Наистина заслужава, не, аз не, да спечели. Не го оспорвам. Аз просто не... Аз го оспорвам. Аз го оспорвам. Оспорваш го, защо? Защото много е лесно да направя тия аргументи да ги дам, защото това е много добра игра и заслужава да спечели. След като е спечелила. Защото ако не беше спечелила, нямаше абсолютно никакво значение да има това, което го казвам. Аз мога да кажа, че тая игра е много хубава, както и още 15 игри, които си излезнали тая година, които също са много хубави и си имат собствените си плюсове, които добавят, нали, някаква уникалност, нещо ново правят, нещо невероятно. Обаче те, понеже не са спечели, сега не мога да кажа, че те са по-добри от Disco Elysium, например. Но
Аз мога. Аз казвам, че... Но сега гледам Disco Elysium и да, има лойка да спечели, защото е добра игра. Но има и други много яки игри, които... Просто това фид в тая твоята... нали, в твоето твърдение, че това е един вид чисто и просто шоу, което начинът по който се избират кои игри да са в него и кои игри да спечелят е супер субективен и не е базирано на някакси не е базирано на някакви обективни метрики. Ами просто да, е, това да, са тия абсолютно игри, заповядайте, това те спечелих тази година. Толкова. Точно така. Точно това е. И това ми е между другото и проблем с втората най-печеливша игра, Death Stranding, която... Как да го кажа? Играта сама по себе си не съм играл. Гледал съм само геймплей на играта. Играта сама по себе си наистина изглежда много хубава игра. В смисъл, има стойност, добра история и така нататък. Играта беше башната от критиците. Играта беше смачкана от критиците. И изведнъж идват The Game Awards и всички са такива: о, Death Stranding, да, награда тука, награда там, награда за теб, награда за него. Ама Matt Smith. What the fuck, guys? Matt Smith е основата, няма как. Не, пичове, решете какво искате да говорите за тази игра, моля ви. Не мога да дадете оценка от 3, оценка от 4, от 10. И след това да отидете и да дадете награда на тая игра на Game Awards и да кажете: тая игра е the shit, даваме ти супер много награди. Best Game Direction. Да. Kojima за Death Stranding. Guys, башвате играта и в следващия момент давате награди на Kojima за тая игра. В смисъл, пака нищо лично към Death Stranding. Играта наистина изглежда като нещо различно. Като нещо, което би получило награди. Защото просто е много мащабен проект, много хайпван проект, проект в който са наляти много пари, проект, който е така иновативен сам по себе си. Обаче беше игра, която беше много башната. Ето сега излиза и скандал, в който се оказва, че от Metacritic са били трети ревюта на потребители, само и единствено за да се дигне оценката на играта. За да може да... Тея награди, които получава, да не изглеждат толкова не на място. Но тея награди изглеждат не на място. Нищо лично, тези награди не са, не рефлектват оценките, които играта получи от критиците, като излезе. Ама, можем това нещо да го вържаме със същност, като кои награди е получила на тия The Game Awards. Не е важно. Не е получил игра за геймплей не и е за важно. Най-добра игра. Получил е най... за най-добра музика, за най-добър Game на... Direction. Да, и най-добър перформанс на Мас за... Микелсен и Токус. Да, да. Нали, за... Честно казано, не мисля, че това не са неважни тези фактори, но не са най-важните фактори за една игра това. Значи, обективно погледнато, това са заслужени награди. Защото музиката в играта наистина е... изключително е мърсив, изключително потапяща. Матс Микелсън няма какво да коментирам. Той човек е бог сред хора, разбираш. Голям е, смисъл... да. Шапка му свалям на Матс Микелсън. Защо не си Геролт? Това е... това ще я да кажа. Това е човека, де трябваше да играе Геролт. Буквално това ще я да кажа. Но... въпросът е, че хората няма да питат: ей, Death Stranding, какви награди взе? Хората ще са: ей, Death Stranding взе 3 награди на The Game Awards. Никой не му дреме какви са наградите реално. Разбираш ли, това не е фактор. Ето, първата игра по брой награди, Disco Elysium. Втората игра по брой награди, Death Stranding. Това е което е важно за хората, разбираш ли? После ще го има на обложките, спечели 3 награди от The Game Awards, 15 награди от The Game Awards, от ели какво си спечели награди, трето, пето спечели награди, после влизаш в Metacritic да гледаш ревютата, средна оценка 4. Mm-hmm. Си за какво говорим? Гайс, пак не ме разбирате погрешно. Просто много илюзорна е представата, която се създава от всички тези награди, от цифрите, от
начина по който се случват тия награди, начина по който наградите биват на първо време определени, кой какво ще спечели и защо ще го спечели и как ще го спечели. Но айде да погледнем позитивна гледна точка нещата. Играта, която спечели Game of the Year, Sekiro, или както искате го наричате, или Sakura, Setaya, Shadows Die Twice. Игра, която, ако трябва да си сложа ръка на сърцето, да, тази игра си заслужи Game of the Year Award. Определено игра, която накара хората да се замислят за това, аджеба няма ли да се пусне лесен режим, защото аз не мога да се справя с тая. Когато основният проблем на една игра е, че е много трудно и хората и неадекватнярите не успяват да се справят с тази игра, то тогава разбираш, че има надежда за гейминга. Гейминга не е умрял напълно с различните опити на Bethesda, на Electronic Arts и на Activision да съсипат гейминга. Има някакъв шанс тази индустрия да продължи да съществува и да продължим да виждаме качествени игри по един или друг начин. Но има някакви игри, т.е. някакви награди, които за мен са... What the fuck, Сисо? What the fuck? Call of Duty Modern Warfare е получило награда за Best Audio Design. Какво по дяволите трябва да значи Audio Design? Guys, нормални ли сте? Как? Call of Duty. Патроните как Modern Warfare. Много важно нещо. Патроните как се чуват там, наистина. Мега имърсив, лей. Лей. Сигурно са записали, братле, пушките в реалния живот как стрелят. Не са си измисляли просто. Най-вероятно. И друго нещо, което искам да кажа е, че всяка една от шесте, може би пет от шесте, защото последната ще изкоментирам, тя може би до някъде е заслужена, не знам, но пет от шесте награди, които са в секция eSports, абсолютен булшит. Абсолютен 100% булшит са тия награди. Best eSports Team, G2 eSports. От League of Legends. Искам да ми кажеш, спечелиха ли Worlds от G2 eSports? Бате, откъде знам. Спечелиха ли? Бате, не го спечелиха. Беше някаква ебати историята, ебати хайпа, леле. G2, европейски отбор, сега е момента да спечелят. Ще спрат доминацията на китайци, корейци или там други дръпнати, които ще да са. Не знам си какво си, дават интервюта. О, да, ние вярваме, че това е нашата година, уверени сме. Отиват на финала, разцепват ги. Разцепват ги, в смисъл те избърсаха пода с тях. OG от Дотата, втора поредна година печелят International. Пичове, това е, не мога да опиша какъв фит. Това е все едно, два пъти някой да се качи на луната без кораб. Това е невъзможно, бе, гайс. И OG не печелят награда за най-добър eSports отбор. Най-добър eSport на годината, League of Legends. Ами, не знам стоя. Най-добър плеер. Същи се, бат. Букха или там къвто е печагата, де спечели Fortnite. Извинявай, братле, ама тук не искам да казваш нищо за това. Айде тук да сложим чертата, брато. Пичагата е човека, дето е излезал от 40 000 човека най-добрия, брато. И е играл в игра, в която един от 100 човека ще получи 3 милиона долара. Един от 100 човек ще получи 3 милиона долара. И той е излезал най-нагоре, брато. Най-отгоре. Ако това не го наречеш Best eSports Player, и не става просто за парите, брато, в случая. Става просто за това, че да наделеш като единица, да наделеш, брато, в битка директна с 100 от най-добрите играчи, които си, всеки един от тях е успял да премине от 40 000 към 20 000, към 10 000, към 5, към 2, да, към 1000 и така. Супер, браво. Еми, не е ли така? Играл си Fortnite? Играл съм, разбира се, Fortnite. Играл си Fortnite, а така. Знаеш, че тая игра е колкото скил, не му отричам, абсолютно нищо не отричам на пичагата. Това дете
е изкарал за една година или там времето, което е играл Fortnite, е изкарал повече пари, отколкото аз най-вероятно ще изкарам за целия ми живот взет заедно. Доста е вероятно това да се случи. Така. Не оспорвам неговия achievement, не оспорвам това, което е направил. Просто не е такава доминация от негова страна това нещо. В номинациите дори няма никой от OG, само това ще кажа. Ама защо? Номинациите има два League of Legends играча, един CS играч и един League of Legends играч, освен Букха, който, нали, спечели наградата. Аз съм... Тия награди са пълен булшит. Никакъв резон няма в зад това нещо. Не. Аз... Тук става въпрос Popularity Award. Това не е награда за заслуги. Кажи ми аз. Хубаво. Кажи ми го. Ще смисъл, давай. Искам да ти чуя довода защо никой от OG не е номиниран за тия награди. Искам да чуя довода. Аз съм... Няма да дам тоя довод. Ще ти дам... Ма не, аз това искам да чуя. Искаш ли да ти кажа защо никой от OG не е номиниран? Абсолютно. Няма значение, брато. Никой, който е от OG, от SK Telecom, T1, Jito, Navi, San Francisco, тая измислената лига на Blizzard, на Smite световния турнир или... в селското кафе, братле, вързаното едно на едно. Фок! да не те стресирах, извинявай, разлали нещо. Не, чакай, че тук върта се на стола и ритам някакви неща. Стой сега да ти кажа. Никой от тия, братле, неща, според мене, това е моето мнение, е... няма дори и възможност да е близко до това, което тоя пичага Букха направи. Защото просто това, което той направи печага като постижение, е 0,00001%, братле, шанса да се случи за него, и той го направи. И заслужава да вземе това нещо. И никой, дори да имаш още 50, братле, номинации, пак то ще ще да е, според мен, 10 пъти по-заслужил да го вземе това нещо. Не смятам, че един друг... Аз не съм съгласен с теб. Една птичка пролет не прави мен. Ама в случая прави. Това, че е спечелил един турнир... Това, че е спечелил един турнир, да... През 2019 година е бил... най-големият турнир за синглплеер човек. Окей. Файн. По същия начин този турнир можеше да е някой за $1000 награда за целия турнир. Това, една птичка пролет не прави, това искам да кажа. Евола на пичагата, въобще не отричам, че той е постигнал нещо феноменално за него и феноменално в очите на хората, които гледат цифрите. Yes! 3 милиона! Вау! Той е най-добрият e-sports играч, той спечели 3 милиона! Аз не искам да го... Виж какво, аз цифрата за неговата награда... Не, аз слагам от гледна точка за това, че наградата е 3 милиона. Това е нещо, което му спечели наградата, брат. Не е това, че спечели турнира. Тоя турнир, пак кава, може да е абсолютно всякакъв друг турнир. Няма никакво значение какъв е този турнир. Добре, тая награда за мен лично трябва да се дава за консистенси. Трябва да се дава за резултати, които са постигнати с много... За константни резултати, за постоянство. Фейкър, постоянен играч, факт. Пъркс, не е ми идея какъв е тоя гай, явно и тоя е някакъв постоянен играч, това е някакъв League of Legends гай, не знам какъв е тоя. Симпъл, CS легенда, няма какво да коментирам. В смисъл, играч, който играе от години с консистент резултати. Синатра, освен Франк Синатра, нищо не ми говори това нещо. Не знам, някакъв Overwatch, да, Overwatch гай, който... Overwatch играч, той. Постигнал е нещо, не знам, в смисъл не го коментирам, защото нямам идея какъв е. Букха! Пича, дето дойде и спечели един турнир. Факт е, че турнира е голям, факт е, че има много напрежение. Факт е, че е успял да го спечели този турнир измежду хикс на брой хиляди играчи, които са се опитвали също по такъв начин да го спечелят този турнир и е направил... Образно казано, невъзможното. По същия начин можеше неговото име да е... Се тая, да е...
ще я кажа Нинджа или някой друг от популярните, ама при тях е различна ситуацията. Който иде, служи, Ники можеше да е тук. Можеше Нюк Богданов да го е спечелил този турнир, можеше Мърдъркор да го е спечелил този турнир. Това щеше да е единичен евент. Аз не знам тоя пич. Аз ако бях на негово място, щях да е ретайрна. Аз предполагам, че той е ретайрнал на 16 години с 3 милиона в джоба, брат. Целият свят, целият живот е пред тебе. Аз не оспорвам факта, брато, че да си консистентен играч е по-трудно и да перформваш на топ нивото е по-трудно от това, което топ пичага е направил. Защото да си консистентен, но... А защо тогава той взе наградата? Ще ти обясня защо. Обясни ми. Значи, да си консистентен играч е нещо, което е трудно и да си в топа нон-стоп е нещо, което реално погледнато е почти невъзможно да го поддържаш нон-стоп. Обаче, ето че хора го правят това нещо. Но, през 2019 година най-голямото нещо, което се е случило в историята на електронните спортове, когато се става въпрос за единично постижение, това е турнира по Fortnite, който беше промотиран в мултимилионната игра и всеки един човек, който желае, стотици хиляди, може би хора са се записали, за да играят за това нещо. Скръбове, семипрота, нормални играчи, такива изроди като то буха върто. И пичагата е преминал през най-огромния бракет в света. Най-огромния бракет в света на елиминации, брато, за да стигне до там. За една година това постижение е най-голямото нещо и е по-голямо от консистенсито over по-дълъг период. Нали? Защото ние не говорим за 2018, 2017 и така нататък. Говорим за тая една година. И той е преодолял едва ли не ебахти огромното предизвикателство, нали, и за да го постигне това нещо. Докато тия пичове, брато, когато тия пичове го преодоляват това вече 8 години. Не го преодоляват, брато, всеки ден 8 години. Пичовете са на това ниво от толкова много време. И като си на това ниво от толкова много време, obviously, начинът по който се гледа на това нещо е, че те го поддържат това и са там, защото понякога смяташ ли, че някой на някакво място, защото е с правилните хора, вратле, в правилната ситуация и просто си продължава да седи там, защото там седи. Това е. В топ ешелона. Пичагата от никой стана някой. Те всичките другите пичове са хора, които са в топ ешелона от много време насам. Защо тяхното... Пичагата от никой стана никой с пари, брато. Защо да е никой с пари, брато? Това е което стана. Първият победител, брато, в най-голямата игра в света е той. На световното им. Защото тоя пичага след една година ще ванишне от e-sports. Да, бе, точно това имам предвид. Точно това имам предвид. Това няма значение, защото това е за 2019 година нещо, което се е случило. Може следващата година въобще да не бъде номиниран. Може да го няма въобще на... Ма той няма да бъде номиниран, той следващата година няма вече да играе. Но това няма значение, защото това не са наградите за 2020 година, за 2019 година. Той човек е направил най-големия скок за 2019 година. Другите пичове всичките са много големи и това, което правят, е много трудно. И това, което нали, като консистенси да поддържат, също е много значително. Обаче те са там, брато. Това... Те не са го постигнали тази година. Това пак ми потвърждава двете теории, че тези награди са популистки, което всички го знаят, и че тая награда, конкретната, е дадена на база на цифрите. Естествено, че е на база на цифрите. Някой... Еми да, това се опитвам да ти кажа, че пича не е направил кой знае как какво. Как не е направил кой знае какво, точно цифрите го определят това, че е направил ебаси и постижението. Цифрите, да, 3 милиона спечели. Не говоря за цифрите с пари, бе. Човек, ти продължаваш да не ме слушаш.
Ти си говориш за тия 3 милиона, брато. Не, ти не ме слушаш, брат. Аз ти казвам за това, че... просто поредният турнир, какво значение има? Стотици хиляди... колко хора... е, сега ще напиша мамка му, колко хора са влезнали в този малумен Fortnite турнир, брато. Какво значение има? Той играл, е играл срещу всичките ли? Ама колко хора... той колко изиграл, хора са имали шанс да го направят това нещо? Той изиграл примерно 10 рунда, брат. Той изиграл 10 игри без значение колко има записани. По същия начин можеше да играе срещу тия 99 други човека, срещу които е играл финала, да изиграе 20 рунда и щеше да е абсолютно същото, само че тогава нямаше да е играл срещу 100 милиона човека, а щеше да е играл срещу 99 човека. Пак ли щеше да е толкова значимо постижението му? Не, нямаше. Не мога, аз не мога да разбера, че ти не мога да, не знам, не мога да преценя как така ти не осъзнаваш, че това е направил най-големия скок за миналата година. В сравнение с всеки един друг брато в този списък. Който и да е. Ама какво значи най-големия скок? Е... най-много пари е спечелил. Не, това ли означава най-големия скок? В постижение. Най-големия скок за мен е най-много спечелени турнири. Или победени най-много хора. Той ли е човек хора? С най-много спечели? Победени най-много хора. Да, т.е. Това е толкова субективно. Субективно е, защото той е победил да, всичките други хора по начина, по който е влезнал в този един турнир. От едното това нещо, което е квалификации, бракети после, лудници и така нататък, е победил други синглплеер хора. И ти също така не включваш този факт, че има отделна награда за отбор. Кой е най-добрият отбор? Която е съвсем друго нещо, нали, и там не го коментирам това нещо, и има най-добро награда за най-добър e-sports играч. Защо e-sports играча като отделна награда не мога да, не трябва да е синглплеер играч? Еби, защото всички останали са не синглплеер играч. Аз бих бил надъхан това да е Серъл тук даже. Best e-sports player. Окей. Ако е Серъл, въобще няма да водим тази дискусия. Защото Серъл заслужава тая награда 450 милиарда пъти повече от Буха. И всичките други, брато, които са номинирани, са отборни играчи. В смисъл, да. Просто не седи по същия начин, разбираш ли? Не, ми не седи по същия начин. Опитвам да ти кажа, тия награди... Това тия е награди, синглплеер игра, фалш. Награда, брато, синглплеер награда да дадеш на играч отбор. Не става, да. Не ми най-добра хареса. Синглплеер игра да Fortnite. Ми, цифрите го буквално говорят, е. И не ти говоря за пари в случая, отново. Кое? Цифрите го казват това нещо и не ти говоря за... за кое? За най-добра синглплеер игра? Чакай, най-добра... Коя е най-добра синглплеер игра? Казах, че това, което се случва тук в тази категория, е все едно да дадат най-добра синглплеер игра, наградата на Fortnite. Не. Това е... Какво не? Най-добра... Буквално best e-sports player и дават отборни номинации. И са точно обратно. Просто е по-подходящо. Да, по-подходящо е да дадат наградата за best e-sports player на игра, която е single player, а не отборна. Не е ли логично това? Защото той сам го е постигнал. Фейкър, брато, да не мислиш, че е най-добрият играч, защото не, той не. Сам прави това нещо. Той може че трима човека, ето му бършат газа, докато играе, брато. Мода е бог, факт, ама има още четирима човека, ето седат и го подкрепят. То кой го подкрепяше, Буха? Или Серъл? Бате, това се опитвам да кажа, че тия награди са пълен фалш. Не знам даже за какво го имаме това като сегмент. Курза... Да. Не се базикам, курса The Game Awards. Да поспориме малко и да направим да. Съдържание за потребителите. Здравейте, драги. Да се ядосам малко, защото даже ние не говорим за това същественото, което искахме. Точно да говорим така. По край The Game Awards. Ние 40 минути вече говорим за тъпите награди, които реално нямат никакво значение, нямат никакво отношение към това, за което искаме интернет, реално интернет да говорим. High five. 3, 2, 1. The Game Awards шоуто, единственото значително нещо в него, което реално прави това събитие смислено, е факт за нас и за всички хора като цяло, освен тия, които там са били в
в залата. Освен тия, където са взели наградите. Да, освен тия, където са взели наградите. Е това, че на шоу, по време на шоуто бяха обявени нови игри. И нови, даже хардуерни така, конзоли. Много интересно, любопитно. Ха-ха, сега ще разберем какви са тези новости, които ние можем да очакваме в следващата и така, годините след нея, които бяха обявени на The Game Awards Show. С какво да започнем и я да видим. Давай подред, ако искаш направо в... Аз гледам от Wiki-то. Да... да, това ще я гледа. Давай направо на там. Така, какво имаме? Всъщност, знаеш какво? Дай да прочетеме целия списък. И после какво? И след това ще дискутираме отделните неща, които сметнеме са необходими да ги дискутираме. Добре. Игрите, които бяха обявени, по азбучен ред е това нещо. Не е по ред на обявяване, по значимост и така нататък. Първата е Bravely Default 2. Втората, Convergence, A League of Legends Story. Dungeons and Dragons Dark Alliance. Fast and Furious Crossroads, бе, guys! Godfall. Така. Godfall, следваща. Magic 2 точки Legends. Naraka 2 точки Blade Point. Добре. 9 to 5. Path of the Warrior. Добре. Prologue. Ruined King A League of Legends Story. Добре. Senua's Saga Hellblade 2. Sons of the Forest. Surgeon Simulator 2. Ultimate Rivals The Ring. Weird West и The Wolf Among Us 2. Нещо, което така тизнахме малко по-рано в нашия епизод. Много хубаво. Така. Има игри, за които не искам да коментирам, защото не знам какво да кажа за тях. Примерно Bravely by Default 2. Абсолютно... Само още нещо да добавим. Какво е това? Добави. Да, хардуера. Забрахме. Хардуера. Да. Xbox... Project Scarlett излиза в вече официално наречен Xbox Series X. Right? Да, и той излиза с PlayStation 5 края на 2020 година. Така. Само да добавя, че към тези анонсменти на нови игри, трябва да вметнем, и нови, нали, апдейти относно игри, които вече съществуват, като Gears Tactics, Ori and the Will of the Wisps, Ghosts of Tsushima, Humankind, No More Heroes 3, Control, Warframe, Magic the Gathering Arena, Cyberpunk 2077, Apex Legends, Black Desert Online, New World и Beat Saber бяха споменати по време на The Game Awards с новости относно така разработката и това докъде са стигнали тия игри към днешна дата. Да, и отделно от това просто ще го вметнем игри, които предстои също така да излезнат. За момента нямаме някакви по-сериозни информации за тях, но все пак да знаете, това не е от Game Awards, но просто го вмятаме в този сегмент, защото така и така си говорим за предстоящи игри. Готви се нов BioShock, който така беше анонснат от 2K Games. Нищо конкретно за момента нямаме за него, но ще следиме темата с особен интерес, защото BioShock все пак. И нов Left 4 Dead, който се готви. За момента очакванията са да бъде за VR, което няма да е Left 4 Dead 3. Най-вероятно. Не дейте да се хайпвате. Да, ще бъде Left 4 Dead VR, но не и Left 4 Dead 3. Но все пак и това предстои да излезе, така че имайте го предвид. Дай да се върнем на останалите игри, които вече споменахме от The Game Awards, които бяха анонсирани. Да, да си поговорим малко за новите игри, които са анонсирани. Добре, дай да почнем от двата най-големи хайпа, които имаше. Кои са според тебе? Съответно, ами със сигурност, според моя Facebook feed, най-хайпваната игра е Senua's Saga Hellblade 2, да, която е продължение на Hellblade 1.
нали, каква изненада. Интересен трейлер имаше с този метал. Ами, не, бъркаш трейлерите най-добре. Не, имаше, тя пееше някакво такова, някакъв метал. Ми то не е метал, то е някакъв чантинг, такова, някакво, за мен музика за призоваване на демони. Както за тебе всяка песен, която е с 4 по 4 бит, е техно или хаос, какво беше? Да, ама то това дори нямаше музика към него, а просто да, не знам как го приличи на метал. Метал е някакво такова. Добре, някаква, значи, гайс, някакво хорово призоваване на демони, това метал, е метал. Да, метал. Значи, не, аз като го казах това нещо и осъзнавам, че това реално е дефиницията за метал, така че добре. Senua Saga Hellblade 2 с метал трейлер. Гледайте го, ако не сте го гледали. Доста хора от Facebook фида ми бяха мега хайпнати. Не мога да спра да си го пея цял ден на работа, си го пея това. Да, аз даже не мога да разбера как някой би си пеял нещо, което привидно няма текст или поне на някакъв уга-буга език. Не знам точно какво се случва там. Мога да работя в хубавица. I'm fucking no. Не знам, хората са гига хайпнати за това. Аз лично не съм. Ще ме питате защо. Първо, защото не съм играл първата игра. И второ, защото аз от този синематик трейлер нищо не разбрах, освен че ще има нова игра. Така че нямам причина да съм хайпнат. Ще видим какво ще излезе, когато излезе. Я чакай аз да видя, аз имам ли първата част на тази игра, за да я поразцъкам? Не, нямам я. Не ми няма да чекам явно някой ден. Къде потърси? Къде? В коя платформа? Знай си, братле, знай. Не е смешно. Най-добрата добре, платформа. И какво нататък? Ти хайпнат ли си някакви наблюдения за тази игра? Играл ли си първата? Не си ли играл първата нещо? Знам, че хората много така високо е рейтват, но нямам първата представа какво се случва в тази игра въобще. Да. Еми, втората знам, най-хайпна за мен лично. Знам, че за някакви умствени психологически проблеми, което е файн. Да. Трябва хората не знам за какво става на въпрос, така че аз съм съгласен. Другата е The Wolf Among Us 2, като пак нямам много какво да кажа тук, защото не съм играл The Wolf Among Us 1, но пък сега имам шанса да го направя, защото вече имам безплатна от нашия любим Epic Store. Ще мога да си я клейна от Epic Store и след това да си я играя през God Galaxy 2.0. Оф, какви времена живееме, мед ми капе на сърцето. Значи, The Wolf Among Us, аз съм играл единицата и е... История, която е много интересна, врато. Има такъв специфично се усеща, много е приятно такова. Хем е... нали, мистерия, защото си има криминален елемент в нея. Хем, нали, виждаш някакъв модерен рендишън на тея героите от братя Грин кадеца. И начинът на интеракция между персонажите в играта ми напомня на някои от тия филмите от 90-те години, врато, криминалите, сещаш се. Когато, примерно, Брус Уилис, братле, беше много популярен, сеща се в Die Hard. Знаеш коя? Чакай. Мел Гибсън, братле. Мел Гибсън. Как се казваш тата? Fuck My Life. Смъртоносно оръжие. Смъртоносно оръжие. Little Weapon. Такъв тип. Tango и Cash. Някакъв такъв, братле, начин на комуникация. Ей! Чай, you break in my bones, man. Сеща се някакво е такова. Как си говорят, нали, хората в този сетинг, все едно е някакъв относително лоулес криминален свят, нали, в който Бигби, както му е името на този, на големия лош вълк, който е полицай, Бигби, сеща се? Бигби. Да. Много интересно. Така. То пичагата е единствения, нали, който седи на това. На границата между злото и доброто и той трябва да прави нещата, въртле. И е буквално като някакъв филм от 90-те години, върто. Екшън, мистерия, такъв. Интересно е.
И сега не знам в The Wolf Among Us 2 какво ще направят, нали, за да продължат историята. Но наистина и на мен това е една от игрите, които ме въодушевят най-много от това. От обявленията. Ето, виждаш ли? Само тези две игри ли са ли така хванаха радар ти? Нещо друго направи ти впечатление? Ами не, те и други ми направиха впечатление, но това са просто двете, които може би най-голям хайп има около тях. За мен е лично най-хайпваната, разбира се, е Fast and Furious Crossroads. В смисъл, бърза яростна игра, капа! Това даже няма го коментирам, кай. В смисъл, това забравете, че са го обявили. Това, което ми направи впечатление, беше трейлера на Godfall. Това Anthem с мечове ли е, бе? Игра изглеждаше... Моля? Това Anthem с мечове ли е, бе, я кажа. Да, Anthem с мечове, играта изглеждаше абсурдно, 99% няма да я игра тая игра, едва ли ще предизви какъвто и да е интерес в мене. Чака момента, в който ще си изям думите, между другото. Извинявам се. Излежа... Чака момента, в който ще си изям думите, защото играта ще е яка, но това, което беше интересно, е, че на края на трейлера просто си написа PC and PlayStation 5, т.е. официално вече виждаме игри, които са обявени за PlayStation 5. Това е първата такава игра. И това е нещо, нали, което е най-дискутирано около нея. Лично, нали, от моята гледна точка, играта изглеждаше любопитно. Защото героите в нея... Това е синематик трейлер, не мога да кажем... Не, нищо. Ние можем да извлечеме някакви нали, съждения от синематик трейлера. Видяхме три героя, всеки от героите беше с различен армор. Това означава, че има различни класове, да, костюмизация на база на доспехите. Доспехите изглеждат много бясно, разбира се, като всяка една така игра. И най-вероятно ще има костюмизации, които ще може да си купувате с пари. Нали, от сами го казвам. Тук, нали, heard here first. Так му мислих и аз да го вметна, ама ти ми изправай. Вместо да се стреляте като в Anthem с пушки, в тази игра ще се биете с мечове. Тя е същата, но е различна, защото се биете с мечове. Погио. Мате, не знам, изглежда найс, обаче на този етап, нали, ще си резервирам мнението на... Нали, просто за красиви брони не съм особено хайпнат. Ще видим какво ще случи. Да, мерси, нали? Така, мен е това, което ми направи впечатление, брато. ММО-то, брато! Да. ММО-то по Magic the Gathering, брат! Какво става? Какво? Magic Legends. Ти не знаеш ли? Моли! Magic the Gathering, брат. Бате, нищо не се разбира от тъпите трейлери, смисъл, заклеям се, това не мога да... Пускат ми синематик трейлер без да има никаква информация за това и аз не имам ни най-малка представа за какво Magic е. Magic Legends is an upcoming free-to-play, massively multiplayer online role-playing game being developed by Cryptic Studios и Perfect World. Perfect World ли? Да. По-добре от Tencent, между другото обаче. Ела тук, бати. Значи схемата е, че Magic the Gathering, освен игра, с карти, вече да, ще има и ММО. И това, братле, затваря кръга, защото World of Warcraft имаха ММО и след това си направиха игра с карти, а Magic the Gathering първо имаха игра с карти и след това си направиха ММО. Сеш се, имаме вече да, пълния кръг на нещата. Интересно ми е да разбера какво ще представлява това ММО. А все още това ми напомня на това, че все още се чува какво се случва с амазонското ММО по World of the Rings. Олей! Никакви разбери? Нови информации нямаме за това. Не. Но ти хайпнат ли си за нещо подобно? ММО по Magic the Gathering? Ти си много добре запознат с вселената, имаш много карти, може би. Аз имам. Имам много карти, много... не съм много добре запознат с вселената. Не съм хайпнат за това нещо. Първо, защото нямам време да го игра. Второ, защото
Ако имах време да играя ММО, най-вероятно ще просто да си играя World of Warcraft. Но аз нямам време да играя такива неща. И второ, защото баце, малко ми е сетая, смисъл. Не мисля, че ще мога да предложат нещо чак толкова впечатляващо, което да ме дръпне към това ММО за сметка на всички останали 15 милиарда ММО-та, които има на пазара и човек, нали, мога да избира между тях. Факт е, че Wizards of the Coast са голяма компания с така голяма фен база зад гърба си, обаче ще бъде много трудно да наложат някаква доминация на този пазар, предвид факта кои вече са техните конкуренти. И аз лично не намирам този анонс за хайпаш по какъвто и да е начин. Добре. Това, което ми се струва интересно лично на мене, е да разбера малко повече за Prolog, което най-вероятно няма да играя, но просто искам да разбера повече детайли за тази игра. Това е нова игра от създателя на PlayerUnknown Battlegrounds, който е PlayerUnknown. Играта се очаква да бъде Exploration Game, един вид. Като за момента имаме един 30 секунден трейлър, в който просто гледате в една гора как падат светкавици. Доста интересно. Да, исках да погледна, да покажа енжина на играта. Щом се толкова горе с него, добре. Изглежда готино, обаче все тая, в смисъл нищо особено не е, по какъвто и да е начин. Но искам да разбера добре, повече. Представяш си колко пари ме струвало, брато, за да покажа 30 секунди от нищо, брато. По време на The Game Awards. 100 лева. 100%. 120 лева, не повече. 120 лева. Тие какви са балъци, най-големия, брато? Най-големия хайп, между другото, е Surgeon Simulator 2. Тая игра не знам как... Не знам как продължава хем да съществува, хем да анонсира нови издания. What the fuck? Не знам. Доста е абсурдна тази игра. Играш Surgeon Simulator 1. Забавна, аз съм... Не, гледал съм някакви стримове и някакви YouTube клипчета от чисто любопитство. Доста абсурдно изглежда. Не знам, може би е забавна да я подсъкаш малко, обаче до толкова. Нещо като Keep Talking at Nobody Explodes ми се струва, че е тази игра. Не знам. Поне така образвам аз. Защото Keep Talking and Nobody Explodes все пак е игра, която ангажира поне двама човека. Докато тази си е чисто синглплеер преживяване. Fair enough. За другите игри аз нямам особени наблюдения. Единствено да, Ghost of Tsushima е играта, която ми направи повече впечатление, нали? Защото да, това е апдейт игра, да, не е от тези... Аз имам прит от всичко, да, което беше обявено на това нещо, нали? Като игри и така нататък. Единственото, което ми направи по-голямо впечатление е Ghost of Tsushima, защото показаха малко по-дълъг трейлър за това какво представлява играта, как изглежда. Тя ще излезе за PlayStation 4 до година, доколкото схващам. Да, края на генерацията вече. Края на генерацията ще излезе за PS4-ката и излезе много, много яко. За японска феодална игра, от които нямаме много, в кавички, капа. Да. Единственото, което на мене ми направи наистина така силно впечатление, нещо, което ме вълнува горещо, е кратката допълнителна информация, която получихме за Cyberpunk, в която така бяха тизнати хората, които ще бъдат инволвнати зад саундтрака. Ще имаме Ранда Джулс, Граймс, кой друг имаше там някакви други... Буквално ми излезе от главата, но то е примерно около минута и половина, в което различните изпълнители говорят за това какво са правили те за играта, по какъв начин взимат участие в този проект и какво можем да очакваме. Изглежда доста интересно. Определено селекцията от изпълнители е изключително богата. Има някои, които се така занимават по принцип с класическа музика, има рапъри, има... Ранда Джулс ми е интересно какво е направил.
има, ами какво? Някакъв раб, какво да направят? Не ми давай, то е смисъл, ясно. Те си казват, то негър вика, нали, Music Deadpool, fuck you up. Това, което ми е интересно лично на мен е да видя повече неща от Refused, наклонна черта Samurai, които много сериозно влизат в филма за Cyberpunk, защото правят изцяло ново... изцяло нова банда, така да го кажа. Не, те не влизат в вселената на Cyberpunk като Refused, те влизат в Cyberpunk като Samurai, нова хром пънк банда, така наречена. Като лично аз имам очаквания да бъде издаден цял албум, защото те имат две песни за момента, които са пуснати, но няма логика за мене да пуснеш две песни и просто да го оставиш до там. Според мен ще има цял албум, който те ще направят. А няма да се учуда, ако и всеки един от изпълнителите участва с индивидуален абсолютно цял албум от песни, които да бъдат вкарани в играта, което ще бъде мега епично. Това е... ако го направят това и пуснат после там плочи, дискове, даунлоуди или каквото иде на тия албуми, за мен това ще бъде гениален ход от страна на CD Projekt Red. Не само от гледна точка на PR, но и от гледна точка на нов прочит на тия изпълнители, които сами по себе си имат изключително много фенове и не малка история от творчеството си. Ще бъде много яко. Интересно е. Да. Мисля, че има потенциал тази игра да е едно... как да нарека? Направо ниво музей, братле, от гледна точка на съдържанието, което ще е такова. Но е тъпо, че го казвам това нещо, защото е тъпо да казваш нещо такова. Но имам надежди, не искам да кажа очаквания, имам надежди това да се превърне играта на десетилетието. Играта на 20-те години от 21 век. В началото сме. Точно за това, нали, много такъв един болт предичен на това нещо. Но имат потенциал наистина да покажат много сериозни нововъведения с тази игра, които с потенциалните експанжени, които имат предвидени, с потенциалния мултиплеер, който се заформя за играта. Има потенциал тази игра наистина да бъде доста определяща за новото поколение и има потенциал, понеже виждаме доста сериозно покачване в интереса за Cyberpunk неща като цяло. Ето имаме сега едно българско списание, което предстои да излезе, което се казва Киберпънк и ще бъде нещо като енциклопедия за това какво представлява Киберпънк. Има други игри, които са с подобен сетинг. Виждаме, че благодарение на Cyberpunk 2077 се възражда Cyberpunk 2020. От там се възражда, се заражда, може би, и Cyberpunk Red, който аз имам шанса да притежавам, наскоро си купих, което е образно казано Dungeons and Dragons, но в Cyberpunk сетинг. И съм много развълнуван за това какво предстои в този стил, в този тип вселена, защото мен лично много ме кефа такъв тип дистопии, в които човечеството е нефункциониращо, пред разруха или вече е в период на така оправяне на нещата след краха, който се е случил, защото лично за мен това е нещо, което ни очаква. Нещата не отиват на добре, нещата отиват към много зле. И ако трябва да съм честен, този сценарий, че е паднала атомна бомба в някакъв град, абсолютно звучи доста вероятно и нещо, което не е по никакъв начин изключено да се случи в близкото или далечното бъдеще. Така че съм развълнуван. Развълнуван съм и определено мисля, че тази игра има потенциала да бъде определяща за цялото десетилетие напред. Окей. Okay. Ако трябва това да посочиш игра на десетилетието за десетте, така да го кажа, коя игра би посочил между другото? Какво ме направи сега?
Кому направи ти, бе? Аз мисля, че отговорът би бил супер лесен за мен лично. Кому направи ти, бе? Но може би ти би имал някакво различно мнение от мене. Кой ме беше питал, ако ме беше питал за 0-0 частта, ще я ти кажа лол. Без проблем. 0-0 е много лесно, смисъл лол е прекалено, за десетката, прекалено инфлуеншал. Не знам какво да кажа, казвам ти честно. Не мога да... Като цяло за мен лично има... Има лесен отговор този въпрос, който е много такъв контровършъл, как се каже, противоречив отговор, който няма, не е универсален. Най-вероятно други хора ще бъдат на коренно различно мнение от мене, което е съвсем разбираемо. Не дейте да приемате, че ви казвам, ето това е, и вие трябва вече да го смятате. Но за мен е на това десетилетие синглплеер играта, която е определяща, е Witcher-а, която по един или друг начин промени индустрията не само от гледна точка на възприятията за RPG, но и от гледна точка на възприятията за това какво трябва да представлява AAA заглавие, какво трябва хората да получават за парите си и по какъв начин съдържанието трябва да е предоставяно. А от гледна точка на мултиплеер игри, тук с болка в сърцето си ще трябва да кажа може би League of Legends. Защото колкото и да е тъжно един Dota играч да си го признае, все пак това е по-популярната игра от жанра. Ще ти кажа, да, искаш да те зарадвам. Ще те опровергая, братле. Защото тя тая игра не е зародена в 2010-ти нататък. Зародена е малко преди това, но и League of Legends също тогава е зародена. Обаче според мен би се съгласил, може би просто в момента не се сещаш, че Minecraft е по-голям от League of Legends. И Minecraft може би е най-голямата игра, брато. Тук да, бих си оттеглил... Факт, това е много трудно. Между другото, да, Minecraft със сигурност е игра на десетилетия. Minecraft мисля, че е игра и сингъл, и мултиплеер. Определено. Тук дори башва много сериозно удря в земята, дори игри като GTA 5. Която GTA 5 също е доста сериозен претендент за игра на десетилетието. Без съмнение. Но Minecraft е определено. Е, колкото и смешно да звучи, Minecraft е игра, за която дори лично аз бих могъл да застана. От гледна точка на това, че съм я играл, че ми харесва и че намирам стойност в тая игра. Но да, прав си. Minecraft е определено много редно. Но след това има доста силни претенденти, което е доста готино. Абсурдно е, брат. Дори... Те са велики игри, има супер яки. The Witcher 3, брат, той е fuck my life. Супер. The Witcher, God of War също така, последния, в някаква степен The Last of Us, която също е мега гига хайпвана игра и по един или друг начин промени представите на индустрията за подобен тип игри. GTA 5 няма какво да коментираме. Това е една от най-разнообразните мултиплеер игри. С вкарването на този ролплей режим, който така се радва на изключително популярност. Как е толкова популярно, това е скандално, казвам ти. Еми, човек е популярно, защото дава възможност на хора да правят глупости, да се майтапат, да се бават едва ли не с някакви неща. Дава възможност на други хора да са изключително сериозни в това, което правят. И ти дава избора изцяло в твоите ръце. Ти мога да правиш каквото си искаш, както се казва. Мога да си виртуално ченге, мога да си виртуален дилър на наркотици, мога да си виртуален пешеходец, който спазва светофарите в онлайн игра. Буквално избора е в твоите ръце, което е скандалното. Да. Има просто много, много големи игри. Това е нашия The Game Awards. Истинският за Game Awards. Този, който има значение. Тук, между другото, трябва да вкараме и една, защото трябва все пак да сме истински български Game Awards. Така ли? Сране на десетилетието. Е, бате, кое... Като тук
наградата няма да отива за игра, защото те игрите са без чет, смисъл, то там няма, няма списък, който да мога да ги побере всичките тия сранета. Но за сметка на това пък мога да номинираме три компании, които чисто и просто си взимат наградата. Даже ще им дадеме, на всяка отделна награда ще им дадеме, за да не се карат. Да не се карат коя да вземе, защото ние за разлика от тях сме доста по-либерални и доста по-отворени в, в това. Разбира се, нашите три любими компании: Electronic Arts, Activision, в това число и Blizzard, Activision Blizzard, и Bethesda, които... Yes, baby! Чисто и просто така, така, ма под един толкова приятен начин засраха индустрията до едно ниво на абсолютна невменяемост. Мет ми капе на сърцето, като им гледам всичките, всичките лайна, които бъват тия, тия игри. Fallout 76, различните FIFA, различните Call of Duty-та. Просто разбираш, едно такова благо ми става, като гледам колко долу може да падне индустрията и колко неадекватни в преценката си могат да бъдат едни хора за това как ги виждат, как ги възприемат геймерите. Да излезе Боби Котик и да каже: ама защо не ме харесват, аз съм толкова добър човек и така толкова неща правя за индустрията. Ние всичко, което правим, е в полза на геймерите. В, И ти в този момент си такъв: бате, ти нормален ли си, бе? Главни подгласници на Светата Тройца. Главни подгласници на Светата Тройца: BioWare и Gearbox Gaming. Да, и Riot. И Riot Games, да. И те са доста големи помяри. Riot, между другото, шапка им свалям, човек. Тея хора няма ни най-малка представа как успяват абсолютно всеки път с техните умопомрачителни макротранзакции да минават метър. Може би, защото не са pay to win. Може би това е единственото нещо, което им позволява да седат така далече от радара на от bullshit радара и хората да не ги call outват за абсурдните monetization модели, които имат. Но, не съм баяс, monetization модела на Riot е... Дота е също. Дота е по-зле, брато. Как? Дота е по-зле, брато. Искам да ми кажеш как. В факъния League of Legends имаш начин, по който си направиш да си взимаш скинове безплатно, брато. В Дотата няма такива. Да, обаче си купуваш героите. Бате, купуваш си ги безплатно с ресурси бате, от играта. Окей, okay, фе. Айде, сега почвам да играя. Искам да ми кажеш колко години ще ми трябва едно, да си фарма едното и другото нямат нищо общо. Чакай малко. Не. Нямат нищо общо. Говориме си, напротив. Ти ми говориш за микро-макро транзакции. Не знам точно какво каза. Да. Това да си купуваш герои... Да, може да си ги купуваш с такова, с пари. Действително, факт. Обаче може да си ги купуваш и без... пари. Да, но пак казвам колко време ще ти трябва. В смисъл, и двамата знаеме, че света не работи по този начин. Можеш да си ги купуваш без пари. Да, брат. В смисъл, можеш наистина. Обаче, ако тръгнеш да играеш сериозно тази игра, няма ли да си купиш герой? О, ще си купиш герой, не само герой. Ще си купиш и скинчета, ще си купиш и страници с руни, ще си купиш и там то другите неща, такова, които се купуват. Как така? Няма махнаха, страници с руни вече. Не се купуват неща. Ами от какво правят пари тогава? От скинове. Не се купуват герои. Само това ли? Героите да се куп... Ако играеш League of Legends на такова ниво, че си нали, супер зарибен да си купиш скин, то ти си купил героя с IP или там каквото е техната тъпотия, врато, дето е ингейма. И после ще си купиш скина с скините. То е ясно, нали? То няма как. Но там поне и скинове може да си направиш като гриндиш, нали, в играта. Докато в Дотата нямаш избор, брато. Отиваш и купуваш котиките. Е, в Дотата имаш дроп. Имаш лутбокс. Е, какви си тия дропове ми да та талпата на Witch Doctor, братле, където му седи на главата. Бате, това, че с тебе нямаме късмет, не означава, че хора не получават аркани. Има го, смисъл... Just saying, нали? Факт е, че... Да, не казвам, че факт не е, че... така. Не, и двете... И двете игри са покварени, но за мен лично Riot са по-покварени. Е, разбира се, това е така, няма как. Защото
там дори не мога да си късметлия, бе, бате. Отиваш и си плащаш като поп скинчето и не мога, примам, в дотата можеш, ако си някакъв магига турбо късметлия, защото има и такива хора, мога да си купиш един чест, да ти се падне точно сета, който искаш и да ти се паднат и тия супер гига реалите. Факт е, че това се случва на един от 100 милиона човека или на един от 100 милиона отворени честа, което не е фейер. По никакъв начин не кажем, че това е фейер, но мога да се надяваш, разбираш, има тая надежда, че ще стане. И след като дадеш $50 за честове и не ти се пада още това, което ти искаш, и ти си такъв, абе, то ще стане, бе, то ще стане. Е, не, но, това... Абе, не е, знам, това... и двете са булшит. Аз това... Двете са булшит, брат. Така е. Ама, честно да ти кажа това, в което... В дотата мога да го трейднеш, в лигата нямаш трейдове, не така? Ама, за да... В лигата имаш скин и имаш цена за този скин. То скин струва 5 лева. То скин струва 10 лева. То скин струва 50 лева. Условно говориме. В дотата, братле, имаш лутбоксове. И в лутбокса, братле, имаш обикновени скинове, които са хубави, и имаш рер, и ултра рер, и мега ултра, мега гига рер. И кой в нашия Discord сервер, деца си говорихме с него, обясняваше до каква степен, братле, му се е налагало да купува кутийки, за да му се падне ей кой си рер. Това беше... Някакъв рубик беше нещо такова. И го няма, братле. Да, да. И го няма. Get wrecked. И това е ужасно, братле. Get wrecked, мисля, че беше. Това е ужасно. Аз предпочитам схемата, в която ти даш 50 лева и имаш ей кой си ги. Да, бе, ама ти мога да си го купиш този скин после от маркета, брат. Това е fair. Това е тези fair. Rare, rare скиновете са достъпни в маркета, мога да си ги вземеш. Това е fair. А... Това е от една гледна точка готиното, защото ултра рер скиновете, те са ти достъпни в маркета. Те са продаваеми, още като пуснат честа, те са продаваеми. Останалите не са. Останалите трябва да мине някакво време, да речеме една година примерно, някакво абсурдно време трябва да мине, за да мога да ги трейдваш или да ги... Също те може и да... Повечето могат да се гифтват, така че мога да намериш някой ти го подари примерно, или да му го платиш и той да ти го метне после, или каквото иде. Но пък за останалите скинове, образно казано, имаш гаранция, че мога да ги вземеш, защото да речем има 10 скина в въпросния чест, знаеш, че като дадеш, че като си купиш 10 чести, ги имаш и 10-те, те няма да ти се повтарят, ще ги имаш. Обаче... Което, да. arguably, пак излиза по-евтино, отколкото да си купиш един скин в лигата. Може. Пак казвам, arguably. В лигата има нещо друго обаче. Имам чувство, че в Dota 2, не само заради това, че са ти отворени всички герои, ами и може би и нагласата на хората е така, че те са такива надъхани са да играят с всеки герой, брато. Сеща се. Аз, примерно, съм надъхан да игра с всеки от 115-те герои. Много ми е интересно. И там колко са? 117. Надъхан съм. Даже може и 119 да се след пускат на последните. Нямам проблем. Обаче в League of Legends може би е продиктувано от това, че ги нямаш всичките герои. Окей. Обаче дори 100%. Когато аз имах 50 героя някакви мейнове, или, нали, така? Или 60-70 героя, защото аз в лигата имам много герои още от едно време, пък сега брат ми игра с акаунта ми и ми е развил още, нали, схемата. Реално аз пак... Хората играят само Lee Sin Jungle и това. Lee Sin Jungle, братле, и това ми е на мен нещо. Или Garen Top. Това ли играеш? Разбира се. Аз даже съм си купил. Oh my God. Купил съм си скин, брато. Анатема. Е, как бе? Анатема. Това е единствения герой. Legion Commander, гора, бате. Единствения пъл, в който съм давал. Ти от ли си, бе? Не, няма нищо общо. Единствения път, в който съм давал пари, брато, за League of Legends, беше за да си купа именно Dark Desley, братле, за да си взема скин за Lee Sin, където е един Muay Thai пич. Единственият път, в който аз съм давал пари за дотата, беше... Еми, тук е ясти ти, братко, сме така, това е положението. Наши какво... Аз не съжалявам, наши, обаче... нито за една стинка, където съм дал, чакай, не съжалявам. Искам да... Ще чакам. Сложа и Valve в контендерите горе, обаче не поради тази причина, че са помярска компания, защото в сравнение те са
добра компания. Обаче, те са може би единствената компания, която е толкова голяма, която няма абсолютно никакъв интерес и желание да комуникира с хората, врато. Буквално те енфорсват някакви правила за мултимилионни събития и турнири чрез шибан блок пост от 3 абзаца, врато. Еди, какво си? Бате, еди, да. Какво си? Вие управите се, не сте малки. Да, и просто такъв. Абе, как да ги тълкуваме тия 3 реда? Няма отговор, бац, такова и как си искаш. Не може, братле, не мога да ръмваш да International 2019, брато, и не мога да сета даже каква беше конкретна ситуация, само ще спомням начинът, по който се чувствах, братле, когато го видях това нещо. Нещо беше аз за рестримването на това от проиграчи. От, примерно, тея Банана Слам Джам. Това не беше за 2019. Фени навде, аз не говоря, нали, за десетилетието си говоря. Да, да. Схемата беше там. Е, не, те тогава, не, тогава е друго, защото след една седмица, примерно, направиха втори блокпост, който буквално беше доста по-зле от първия. Не помогна на никой за нищо. И хората бяха такива, окей, явно ние сами ще трябва да си направим по някакъв начин схемата, кое как да се случва и не мога да решим. И така, драги слушатели, се минава от Game Awards. И резко в бонус сегмента, без да ви да е обявен. Ай кажи, че не стана добър транзишън. Много добър. Seamless. Даже няма да го маркирам като бонус сегмент. Това си беше абсолютен бонус. Много яко. Давай да приключваме. Давай да затвориме края на това предаване. Преди да го направим това нещо, искам да споделя нещо с нашите слушатели. Ако сте достигнали до този етап от подкаста, искам да ви благодаря от все сърце, че ни слушате и се интересуват от нашето мнение, рантове и други незначителни неща. Бате, няма причина да не се интересуват от нашето мнение, то е толкова релевант. Абсолютно правилно. В смисъл. Но наскоро станах така свидетел на един феномен в Twitch обществото и в гейминг обществото като цяло. Стана популярен един пичага в Twitch едва миналата седмица, който се занимава с психология, той е психиатър и... А, той е за Горпи, дето... Горпи, да, Горпи беше при него. Видя ли го това? Да. Топи... Ами... Букмартнал съм го и ще го гледам като имам време, ама нямам време. С две думи за слушателите, пък и за тебе сега, като че го чуеш. Пичагата е един от тия типове, където през ученическите си и раните си 20 години, нали, като 20 на 22 там, когато е бил мега нищожен. Той сам си го казва, абсолютно нищо не може да прави, единственото нещо, което ми беше на ума, си ми беше да се джиткам игрички и си бях засрал супер много живота от това нещо за себе си. Той оказа, че това така ме е повлияло. Бил е адикнат към видеогеймс. Искал е да намери някакъв начин да бъде по-здравословно да се занимава, нали, с игри, защото го кефът. Геймър е, иска да играе. Очевидно е геймър, защото говори с много геймърски термини, които с и геймър спик, и е искал да стане монах и отишъл в Индия, баща му е пратил в Индия да стане монах, и в Индия се е учил на монашките работи и е решил, че няма да става монах, защото си е намерил жена междувременно, и се е върнал в западния свят и е завършил Харвард с психология и сега е такъв психолог, наклон черта психиатър на геймъри, на eSports отбори, на eSports прота, и отскоро време прави това шоу, което е в Twitch, което е под наслов Healthy Gamer, така му се казва и самия бранд и самия стрим, Healthy Gamer, домачета, GG. И в това нещо много интересно, той пичагата подхожда към въпроса с видеоигрите и с начина, по който се чувстваме и начина, по който те ни влияят, нали, и по какъв начин се случва това нещо, защото като знаеш вече как ти влияе това нещо, можеш да го управляваш.
и да не ти носи нещастие игрането на игри. Защото в крайна сметка игрането на игри трябва да ти носи удоволствие, нали така? Ако не ти носи удоволствие, не е хубаво. Така че това, което да. Печагата прави той, е много интересно. Аз му гледах някакво от видеята и ако някой има проблеми с гейм или просто се интересува от темата и му е любопитна да разбере какво се случва, нали, на по-дълбоко ниво, или пък има някой любим стример, който очевидно има психически проблеми, може да провери на то пичага стрима, YouTube канала и така нататък, защото е възможно неговия любим стример да бъде там. През него са минали до сега Горг на Стоян, втория любим Dota 2 стример. Първия, ако отиде там, не знам какво ще се случи, врата. Според мен той ще дава съветите. Той ще дава съветите, да. Той е такъв. Аз съм TI winner, бич. Да, извинявай, скака, бич. Рекфул е минал там, Скай Уилямс е минал там. Още какви ли не пичове наскоро също минах от там. Така че, ако ви е интересна тази тематика, мога да се пуснете на там. Аз го намирам за много, много интересно. 100%. И така. Еми, добре. Давай да казваме ключова дума за този епизод. Тиквичка. Добре. Интересна дума, но хубаво. Съгласен съм. Добре. И толкова с пичове, безкрайни благодарности на всички, които останахте с нас до края. Отново минахме 2 часа, което си е напълно стандарт за нас в последно време. Надявам се, че така сте останали доволни от дискусията, която затворихме с Ники в този 38-и епизод на нашия скромен подкаст. Разбира се, приканвам ви да го споделите с приятели, да се абонирате за нашите канали, да харесате нашата страница, да се присъедините към нашия Discord канал, ако не сте го направили вече. Защото това е единственото нещо, което искаме от вас. В крайна сметка не е много, не е и малко, но пък не е и много. Така че, ако се чувствате по един или друг начин докоснати от цялата тази емоция и тази любов, която ние влагаме в този подкаст, отново така приканваме ви да направите нещата, които споделих преди малко. Ако пък не искате, не дейте. Или ще викнеме полицията. Няма проблеми. Ще ви викнеме полиция, ако не го направите. Ще ви викнеме да тези. не сме толкова лоши. Не сме толкова лоши. Най-много Valve да ви викнеме, ама Bethesda да чакне. Толкова от нас за тази седмица. Приятен ден, лека вечер, приятна сутрин, приятен следобед или там по което и време да ни слушате. Всичко най-хубо пожелаваме и ще се чуем с вас отново следващата седмица за епизод номер 39. Чао от нас!